Аарон поклати глава. Коя е тя? Попита Кай, тъмна магиосница. Смятаме, че е убила родителите на Надин, донесла я е тук като бебе и я е поставила под грижите на човешка двойка, за да я скрие, като е планирала да направи Надин своя ученичка, когато навърши 16 години. Нейна ученичка, повтори Аарон. Защо би искала детето на тази британска двойка за чирак? Семейство Емри се известно, добави Кай изглежда като ненужен риск. Стара традиция сред практикуващите тъмни изкуства е да отвличат потомството на враговете си и да промиват мозъците им, за да им служат. Придърпах коленете си нагоре, прибирайки се по-близо до Аарон. Той сви топлата си ръка около мен. Вчера вечерта Варвара отвлече на Дин. Чакай, каза Аарон, недоверчиво. Тъмната магиосница е отвлякла на Дин от тъмния друид, който първоначално е отвлякал – Ами, промълвих аз. Надин технически отиде с призрака по собствена воля, така че той не я е отвлякал, по най-строгата дефиниция на думата. Тя доброволно ли отиде с Варвара? Попита Кай. Ако Надин познава Варвара само като своя човешка съседка, вероятно е мисляла, че я спасяват. Не, тя. Мислех трескаво, опитвайки се да измисля как да го обясня, без да разкривам подробности за Зак не можех да повторя нищо от това, което беше казал той, но какво да кажем за нещата, които беше казала Надин. Тя си мислеше, че е в безопасност от убийците на родителите си. Аарон прокара ръка през косата си. Какво ли е мислил призракът за това, че съперничещ си мошеник браконьерства от него? Не мога да си представя, че е бил много щастлив от това. Ние сме единствените, които могат да спасят Надин. Измъкнах се аз, без да мога да обсъдя мнението на Зак по въпроса трябва да я върнем от Варвара, преди да са изчезнали. Ще. Изкашлях се леко, като се стегнах. Ще ми помогнете ли да я спася? Да помолиш за помощ. Защо винаги беше толкова трудно? Но едва успях да изрека въпроса, преди Аарон да кимне. Разбира се, той примигна замислено. Единственото, което ме притеснява, е дали трябва да очакваме призракът да се появи по средата на нашето спасяване. Обещавам, че това не е трик на призрака. Не това имах предвид, прекъсна го той набързо. Притеснявам се, че ще тръгне след Варвара, за да си отмъсти, а ние ще попаднем под кръстосан огън. О, дръпнах един кичур от косата си. Не мисля, че това ще е проблем. Сигурна ли си? Веждите на Кай се смръщиха. Защо да не си отмъсти? Варвара има плашеща репутация. Искаш да кажеш, че призракът се страхува от нея, а Арон изпусна ниско свиркане. Определено се нуждаем от солиден план за игра, преди да предприемем ход. Не искаме да се забъркваме с някого, когато призракът смята за страшен. Колко време ще отнеме това? Поисках, като се отдръпнах от Арон, за да мога да се изправя срещу него. Варвара може и да е страшна, но това е още една причина да действаме бързо. Защо никой не се интересува от Надин, ние се грижим за нея, възрази той. Но, но какво? Защо само аз разбирам спешността на случая? Изхвърлих ръцете си във въздуха. Онзи идиот друид е все едно. Почукай си, тори, но аз няма да си мръдна пръста, за да помогна, въпреки че съм толкова могъщ, че мога. Задуших се в думите и захлупих устата си с ръце. Цялото ми тяло стана ледено студено. О, Боже! Какво бях казала? Седях твърдо на дивана и чаках заклинанието за клетва да ме порази. Уау! Тори, възкликна Аарон. Прискалите пусна, за да можеш да помогнеш на Надин. Не съм казала това. Нищо не съм казала. Размахах диво ръце. Ти не си чул нищо. Забрави, че съм казала това. Сините му очи заблестяха интензивно, докато се вкопчваше в изригналото ми предложение. Но ръката на Езра се сключи около коляното на Аарон. Аарон погледна приятеля си и между тях сякаш настъпи мълчаливо разбирателство. Фалшивите родители. Подхвърлих аз, сменяйки темата, докато погледът ми се рееше между него и Язра. Надин ми направи впечатление, че не са били приятни хора, но са се грижили достатъчно, за да потърсят помощ. Варвара е тяхна съседка. Може би знаят повече за нея и можем да разберем как са станали осиновители на Надин. Можем да проверим и дума на Варвара. Кай извади телефона си. Да видим дали има някакви улики за другите изкривалища. Нека им се обадя. Изчакахме мълчаливо, докато той доближаваше телефона до ухото си. Здравейте, госпожо Ривър. Това е Кая Мада. Справям се добре, благодаря ви. Бихте ли били свободни тази вечер вие и съпругът ви да се срещнете с мен и моите сътрудници. Имаме потенциална нова следа, която трябва да обсъдим. Да, да, това е добре. Ще се видим тогава. Той прекъсна разговора. В 8 часа. Това е най-ранният час. В който съпругът ще бъде на разположение. Той работи до късно. Сигурен ли си, че това е добре? Попитах колебливо. Да разследвам Варвара. Жирар и Феликс не искат да правят нищо за Надин, докато аз, ние ще се тревожим за тях, прекъснаме Аарон с намигване. Той потисна едно прозяване. Не, че не искам да ритам задници на магиосници, но се надявах да поспя малко. Добре съм да тръгвам, каза Езра леко. Можеш да си останеш вкъщи, ако искаш. Да, точно така. Като че ли ще пропусна това. Докато се шегуваха, аз се облегнах на топлата страна на Арон. 8 часа. Още няколко часа. И може би най-накрая ще имаме отговори. Не ми харесваше да чакам, когато Надин вече 24 часа беше пленница на Варвара, но нямахме избор. Тя щеше да трябва да издържи още малко семейство Ривър живееше в спретнат двоетажен апартамент на улица с гъсти дървета, пълна с малки къщички. Когато пристигнахме с колата на Аарон, слънцето висеше ниско на запад и беше на път да се спусне под хоризонта. Отвори вратата, излязох и дълбоко вдишах хладния вечерен въздух. Беше толкова тихо. Намирахме се далече извън центъра на града и липсата на трафик. Клаксони – Викове, свиращи автобуси и тракащия рев на транзитните влакове беше просто странна. На половин квартал от тук млада двойка разхождаше модното си дизайнерско кучешно одъл до одъл до, а на тротуара с розов тебешир бяха нарисувани хопскоти, но освен това, кварталът беше безлюден. Винаги ли предградията са били такива? Момчетата се изсипаха от старата спортна кола, за да допълнят нашата четворка. Не бяхме ли странна група? Аарон, с дънки си с подрани колене, леко измачка на синя тениска и медно-червена коса на опашка. Кай с риза с виобразно деколте, прилепнали дънки и тъмна коса, грижливо в чеса на назад, изглеждаше вежлив и професионален. И езра, който беше нахлупил шапка върху разхвърлените си кадрици, използвайки периферията, за да скрие несъответстващите си очи. После бях аз, тъй като се предполагаше, че сме частни детективи, бях облякла самотния си чифт черни дънки, тъмнолилава блуза и чифт маратонки и за всеки случай, ако се наложи да бягам, за да спася живота си. Косата ми беше усукана на кок и дори се бях гримирала. За първи път от две седмици. Върви ми! Езра огледа къщата, след което се отдалечи по тротуара, оставяйки ме Сарон и Кай. Къде отива? Попитах го. Обикаля наоколо отговори Кай. Той оставя тези неща на нас. Хората са склонни да го гледат и да забравят да говорят. Подсмръкнах. Значи той има белек. Голяма работа. Хората трябва да пораснат. Аарон мина покрай мен, насочвайки се към предната пътека. Фактът, че не ти пука, е една от причините той да те харесва. Излязохме на стълбището и Кай почука. Вратата се отвори почти веднага и един дребен възрастен мъж се усмихна унило господин Ямада, промълви мъжът. Благодаря ви, че дойдохте. Постарах се да запазя неутралното си изражение. Да чуя кай да се нарича господин, Ямада беше просто странно. Влязохме след господин, Ривър в спретната всекидневна с избледнели дивани с флорални мотиви от същата дизайнерска епоха, като флоралните тапети и извити дъбови масички с бели салфетки под накъдрените абажури. В стаята имаше и трите когато се натъпкахме на дивана пред отрупаната с кърпички масичка за кафе, госпожа Ривър влезе в стаята, носейки сребърен поднос с чайник, чаши и чинийки и чиния с бисквити. О, промърмори тя като постави подноса. Нека донеса още една чаша. Възоснова на чайния сервис, силният и английски акцент, не би трябвало да ме изненадва, макар че съпругът ти звучеше местно. Тя изчезна през една врата, и се върна с друга чаша и чиника. Добави я към подноса и седна до съпруга си, докато Кай отново представи Аарон. След това ме представи с фалшиво име, като обясни как съм експерт по тинейджерите бегалци. Звучеше адски официално и аз изправи гръбнака си, упражнявайки лицето си на професионален консултант. Намерихте ли нещо? попита разтревожено господин Ривър, като въртеше ръце в скута си. Казахте, че имате нова следа. Първо, бих искал да прегледам малко информация за Мис Ериксон. Кай направи жест към мен, за да може да я чуе със собствените си уши. От кога живеете в тази къща? Настанихме се преди около 14 години. Надин беше на 2 години. Както обсъждахме преди, 76% от отвличанията на деца се извършват от членове на семейството или познати. Нека да разгледаме хората в квартала, които Надин е познавала и с които е общувала послушно господин Ривър описа различните съседи, които живееха на улицата, включително Варвара. Но въпреки, че Надин твърдеше, че е била близка с възрастната жена, господин Ривър я спомена само мимоходом. Докато той говореше, погледът ми премина през госпожа Ривър. Тя седеше сковано, тесните й рамене бяха наведени напред, а спретнатата и кафява коса висеше около лицето й. Виждайки ме да я гледам, тя направи очевидно усилие да се отпусне. Искате ли малко чай? Без да чака отговора ми, тя наля в чашите пареща течност. Захар е, разбира се, благодаря. Тя подаде по една чаша на всеки, след което взе една за себе си, като хвана малката дръжка с търчащ пръст. Надин обича чай и бисквити, промълви тя. Аха! Морган приготвяха чай всяка вечер, когато бях във фермата, но Надин никога не беше участвала. Колко добре тези хора изобщо познаваха предполагаемата си дъщеря. Не бях забравила какво ми беше разказала Надин за фалшивите си родители ниско ниво на вербално и емоционално насилие, което ми беше толкова познато от баща ми. Къде бяхте в нощта, когато Надин изчезна? Попитах, прекъсвайки дългото описание на господин Ривър за момчето от квартала, което почистваше пътеките им през зимата. Бяхме тук, за да получим информация от двойката а това означаваше да спечелим съдействието им, но не можех да търпя глупостите им и минута повече. Въпросът сякаш го стресна. Работих докъсно, а жена ми имаше среща. Казахме на господин Ямада, че последния път, когато... Среща къде? Натиснах го, като пренебрегнах предупредителния поглед на Кай. В спа-центъра. Отвърна госпожа Ривър нещастно. Ако знаех какво ще се случи, никога нямаше да. Но ти знаеше, че тя има рожден ден. Седнах напред, като почти разлях горещия чай в скута си. Тя навършваше 16 години. Защо изобщо не си беше вкъщи? Не виждам как това е свързано с изчезването на Надин, каза сковано господин Ривър. Мислех, че имате нова следа. Скоро ще стигнем и до това. Скочи Кай и ме стрелна с поглед. Чувствайки се виновна, че съм провалила внимателния му разпит, скрих изражението си зад чашата си. Подухнах горещата течност и вдишах ухаещата на земя пара, докато отпивах глътка. Нервите ми се разклатиха и ме обзе страх. Мозъкът ми се нуждаеше от миг, за да настигне инстинктите ми. Изплюх чая върху масичката за кафе. Уау! Изкрещя Аарон. Добре ли си? Много съжалявам. Не знаех, че е толкова горещо. Скочих, запратих чашата и чинийката си на масата, след което обърнах гръб на реката с широко отворени очи, добавих. Не пий чая. Ще си изгориш езика. Кай постави пълната си чаша на страничната масичка. Ще я оставя да истине». А Арон също се отказа от чая си, а аз се завъртях обратно и се усмихнах за бато на зяпащата двойка. Много съжалявам за това. Мога ли да ви помогна да почистите? Не, не, остави ме. Госпожа Ривър притискаше една ръка към опръсканата с чай масичка за кафе, и мърмореше нещо друго, но недостатъчно тихо, за да не доловя първата дума. Ори. Картата ми, дама пика, вече беше извадена от джоба ми. Ори реперцутио. Въздухът се развълнува. И тогава взрив от мастилено червена светлина се отрази върху двойката. Госпожа Ривър отлетя обратно в дивана до съпруга си, а червената светлина образува светещи въжета около телата им, свързвайки ги. Аарон, и Кай се изправиха на крака, но се взираха в мен, а не в обездвижената двойка. Пъхнах картата обратно в джоба си, бутнах под носа за чай на страни и отметнах салфетките от дървената повърхност. Уау, вижте това, заявих с присмехълна на изненада, сочейки превърнатата в артефакт маса. Магиоснически надписи, издълбани направо в масичката ти за кафе. Странно, а? Не знам какво. Какво? Господин Ривър преглътна, Адамовата му ябълка се размърда. Какво си ни направила вещице? Вие сами си го направихте. Сложих ръце. Значи вие двамата сте в сговор с Варвара, така ли? Тя ви е подготвила с заклинания отрови и други неща. Отрови? Аарон измърмори съгълчето на устата си. Чаят е отровен. Примижах пред двойката, за да скрия на хлулия си страх. Ако не беше простото съвпадение, че бях помогнала на Надин да отреже тези отровни корени, никога нямаше да разпознае миризмата. Това е наистина нелюбезно, знаеш ли. Хеме, промърмори Кай замислено. Той щупи кокалчетата на пръстите си. Предполагам, че ще трябва да преминем към по-агресивна форма на разпит. Господин и госпожа Ривър пребледняха като ледените си салфетки. Това няма да е необходимо. Имам точно това, от което се нуждаем. Извадих двата кристала, които бях взела от Зак. Вкарах червения обратно в джоба си, а киселинно зеление закачих за коженото въженце и се приближих до двойката. И така, кой от вас иска да говори А? Няма да кажем нито дума. Заяви пронизително госпожа Ривър. Имаме доброволец. Наведох се над нея, докато тя се извиваше безпомощно срещу магическите връзки. Спуснах кристала върху гърлото й, точно както Зак беше направил с мен. Това е наистина страхотно заклинание. Но пък е супер, дедупер незаконно но се обзалагам, че на теб не ти пука за такива дреболии като закони и етика, нали? Ами! Аарон се присъедини към мен, като гледаше кристала предпазливо. Какво правиш? Получавам отговори. Сведох очи към зеления камък. Ори остендето ум кристалът затрептя и устата на госпожа Ривър се разтвори, а очите й заблестяха с тревожна празнота. Дали и аз бях изглеждал толкова празна? Какво е истинското ти име? Попитах я. Марта Емрис. Емрис? Е, добре, не бях очаквала това. Замълчи. Господин Ривър изкръщя. Не им казвай нищо, или. Кай се приближи. Електричество затрещя по ръцете му. Кажи още една дума и ще ти спра сърцето. Побихаме тръпки и се надявах, че това е блъв. Можеше ли Кай наистина да направи това с магията си от мълнии? Съсредоточих се върху жената. Ти си от Емри като надин не като на и смя се тя. Бях омъжена за братовчет на баща й. Запознахме се в университета и аз се влюбих в него, без да знам, че е митичен. Той ме въведе в семейството и аз научих всичките им тайни, но те винаги ме гледаха от високо. Бях по-низша от тях, могъщите прочути магиосници. Стивън беше най-лошият, най-превъзходният, надменен, арогантен. Ти ги предаде, нали? Прекъснах я. Исках да се разведа с съпруга си. Думите се изсипаха набързо, сякаш не можеше да ги спре. Алберт дойде в Лондон по задгранична командировка и аз имах връзка с него повече от година. Той скоро заминаваше и аз исках да бъда с него, но се страхувах какво ще се случи. Дали семейство Емрис ще ми позволи да замина след всичко, което бях научила за тях. Варвара обеща, че мога да бъда с Алберт и те никога няма да ме намерят всичко, което трябваше да направя, беше да й помогна. Да й помогнеш да убие роднините ти и да отвлече бебе. Не, Варвара направи всичко това. Тя ми помогна да се преместя тук, преди семейство Емрис да разбере, че искам да се махна. Това беше 6 месеца преди тя да убие Стиван. Тя говори за хладнокръвното убийство с безразличие. Варвара донесе бебето при нас. Не осъзнавах, че ме подписва за 15 години отглеждане на детето му, преди да съм свободна. Отвърде жалко, че предателството на семейството ти не се е получило перфектно за теб. Седнах на масичката за кафе пред нея. Значи, Варвара е планирала да вземе Надин на 16-я и рожден ден. Единственото, което ни каза, беше да отсъстваме от къщата за един ден. Когато се прибрахме и Надин я нямаше, помислихме, че това е всичко. Но после Варвара се втурна наоколо и се разгневи, че Надин е изчезнала. Накарани да обявим Надин за изчезнала за да може митичната общност да разследва случая. Когато научи, че друидът измамник е взел Надин, тя беше бясна, накарани да се обърнем към вашата гилдия. Искаше от вас, глупаците, да окажете натиск върху призрака, да го прогоните, за да може тя да се добере до Надин. И точно това се беше случило. По дяволите бяхме паднали право в ръцете на Варвара. «Трябва да се радваш», казах на Марта, че аз съм тази, която първа стигна до теб. Друидът е много по-безмилостен от мен. А това заклинание за разпит е само една от играчките му. Тя се задъха. Ти, ти работиш за него? Нека не се отклоняваме от темата. Къде са Варвара и Надин? Не знам къде е завела Надин. Примижах пред подигравката на Марта и стомахът ми се сви. Очите й се бяха прояснили. Заклинанието беше направено. Кристалът не беше имал време да се презареди напълно, така че 20-минутната продължителност се беше свила до по-малко от половината. Тихо проклех. Първият ми въпрос трябваше да бъде къде се намира Надин. Вдигнах кристала и го пъхнах обратно в джоба си. Кай, мисля, че все пак ще имаме нужда от агресивният ти разпит. Марта отново пребледня, но преди Кай да успее да помръдне, езра на в стаята, но не през входната врата. Той влезе от кухнята. Здравейте, момчета, каза той безгрижно, като побутна шапката си нагоре. Примигнах. Откъде си дошъл? Позволих си да се шмугна наоколо. Той свира мене. Не намерих много, но интересното е, че на горния етаж седят два напълно опаковани куфара. Изглежда, че Ривърс планира пътуване. О! -о, -о Извиках. Вярно ли е Марта? Тя се извиваше безнадежно срещу магическата връзка. Докато съпруга ти се напрягаше, сякаш се опитваше да снесе штраусово яйце. Езра и се усмихна. «Защо не ни кажеш къде отиваш?» Обикновено нежната усмивка на Езра стопляше раздразненото ми сърце. Но този път изражението беше нежно, но по начин, който предизвикваше оплашени тръпки в костите ми. Марта също долови това и изтръпна. След това отново се задъха. Остата изееше, гърлото й работеше трескаво, а дробовете й се раздираха, но от нея не излизаше никакъв звук, никакъв дъх не влизаше и не излизаше от дихателните й пътища. Езра, нервно каза Аарон. Аеромагът погледна към приятеля си и в момента, в който вниманието му се измести, Марта вдиша шумно. По бузите й се плъзнаха сълзи. Гледайки я се опитах да предизвикам съчувствие. Или съжаление. Или нещо друго. Но не, не ми покаше, че тя е ужасена. Не ме интересуваше дали страда. Тя беше егоистична кучка, която беше предала семейството си, помагаше на убийствена магиосница и малтретираше на Дин. Припомняйки си собствената си лъскава усмивка, пристъпих към страната на Езра. Искаш ли да поговорим сега, Марта, преглъщайки шумно, тя не каза нищо. Хе, ме, твърде жалко, Езра. Той штракна с пръсти. Марта изхриптя, когато той изкара въздуха от дробовете й, и този път Алберт също се задъха. Двамата се гърчеха в продължение на 30 секунди. Лицата им бяха червени, след което Езра им позволи да дишат отново. Алберт се задъхваше, а лицето му блестеше от пот. Варвара ни се обади преди час. Не казвай, Марта прекъсна, зяпнала отново, когато Езрай открадна въздуха. Напускаме страната, изригна Алберт. Тя ни инструктира да се срещнем в нейната къща истинската й къща, в 10 часа. Къде е къщата й? Попитах. Написах адреса на едно листче хартия. Той е в предния джоб на куфара ми. Кай излезе от стаята. Докато лицето на Марта пулсираше, аз побутнах езра в ръката. Той наклони глава и тя пое въздух, твърде наведена, за да говори. Разбрах, каза Кай и се върна в стаята. Кога тръгва Варвара? Попитах Алберт. Тази вечер, не знам кога, но тя ни каза да не закъсняваме. Тази вечер, майната му, не ни стигаше времето. Обърнах се към момчетата. Какво ще правим с тях? Писах на Жирар. Отговори Кай. Той изпраща екип да ги вземе. Ще бъдат предадени на полицията. Виждам, че в бъдеще ще бъдете обвинени в престъпление, казах весело на двойката. Като начало са участие в убийство и отвличане. Хей, Кай, има ли давност за магическите престъпления? Не, Марта се загледа яростно. Смахване през рамо, излязох от къщата и се спуснах по предната пътека, а момчетата ме последваха. Що ми излязохме навън, а и Стена. Ти го развали, тори, оплака се той. Ние се зравладеем доброто и лошото ченге до съвършенство. Той нахлува целият в белези и ужасяващ и започва да души хората. А аз се правя на загрижен, и те си изпускат червата в рамките на три минути. Може би трябваше да ми го кажеш. Всъщност се радвам, че не го направихме. Той разшири категорично очите си. Какво беше това? Откъде знаеш, че чаят е отровен? И да извадиш артефакта си толкова бързо, колкото боен магиосник, беше ужасно горещо. Не забравяй, че умело използваше артефакт за черна магия, добави Кай, а в тона му липсваше възхищението на Аарон. Помръднах. Хеме, имам ли проблеми за това? Разбира се, че не. Езра свърза ръката си с моята. Приличаме ли ти на татковини? Спрях до колата и го погледнах. Какво следва? Ще спасим Надин от магиосницата. Той се усмихна криво. Точно сега на устните на Кай се появи бръчка. Имаме нужда от по-голям екип, но не можем да чакаме хората да се присъединят към нас. Той извади телефона си. Ще координирам пътуването да се надяваме, че ще успеем да получим подкрепление на време, за да променим нещо. Значи правим това? Попитах, а гласът ми бе приглушен от смесица от надежда и страх. Ще преследваме Варвара? Наистина. Аарон отключи багажника на колата си. Отвътре той извади огромен меч, чийто кожен балдахин беше увит около тъмната ножница. Разклащайки ремаците, той ми хвърли опасна усмивка. Добре, че дойдохме подготвени. Палците ми летяха по клавиатурата на телефона, като половината ми внимание беше насочено към думите, които пишех, а другата половина към Маарон, който шофираше. Очите му бяха вперени в тъмния, криволичещ път, ограден от огромни дървета, които образуваха листен тунел над улицата. Колко още тори? попита той. Натиснах изпрати, след което набързо превключих обратно на навигационното приложение. Изглежда, че е на квартал и половина. Симпатичните двоетажни къщи и бунгала от квартала на Ривърс отдавна бяха изчезнали. Не можех да видя никакви къщи зад прозорците на колата, само възрастни дървета и поддържани храсти, които образуваха непроницаеми екрани за уединение. На нередовни интервали, затворените алеи прекъсваха стените от зеленина. Според картата ми някъде от другата страна на тези дървета се намираше океанът. Да, това бяха крайбрежни моти скъпи крайбрежни имоти. Не като къщи за милиони долари. О, не! 20 милиона! 50 милиона! Не бях сигурна. Честно казано, не исках да знам. Важното, което трябваше да се отбележи, беше, че ако приемем, че Варвара не възнамеряваше да води на Дин през международно летище, най-лесният начин да напусне страната беше по море. Маршрутът за бягство на Варвара се намираше буквално на един хвърлей, разстояние от къщата й адски умно от нейна страна, макар да не ми беше приятно да го призная. Намали скоростта на колата и Аарон измина още един квартал, след което се отби от пътя и излезе на тревната ивица до гъст 12 метров жив плет. Разбира се, недобре подрязан. Още не сме стигнали, казах му аз. Трябва да довършим подготовката. Освен това, промъкването е по-лесно, когато не караш направо към входната врата. Измърморих в неохотно съгласие. Той изключи колата и се завъртя на седалката, а сините му очи бяха необичайно сериозни. Знам, че казах, че ще го направим. И ще го направим, но първо трябва да те попитам нещо. Нервността ме обзе, допълнително безпокойство към нервите ми, свързани с това, че ще се справя с прословутата смъртоносна магиосница без подходящо подкрепление, което нямаше да пристигне поне след 45 минути. Аарон подпря предмишницата си на волана. Наясно съм, че ние тримата не сме известни с предпазливостта си, но има разлика между това да поемаш пресметнати рискове и да изхвърлиш сигурността си през прозореца. Когато тръгнахме след призрака, каза Кай от задната седалка, ти се изложи на по-голяма опасност, отколкото знам как да изразя количествено. И въпреки, че не можеш да обясниш как си избягала, подозирам, че това е било предимно късмет и стечение на обстоятелствата. Извиках. Да, той беше оцелил точно този момент. Беше толкова близо, а Арон вдигна пръст и палец на разстояние един сантиметр до затвор или смърт. Опитах се да измисля нещо, което да кажа в своя защита, но дори в главата ми всичките ми оправдания звучаха идиотски. Знаеше колко опасно е това. Знаеше, че никой не се е върнал, след като ги е взел. А Аарон се наведе към мен. Защо отиде с него? погледнах от лицето му, рязко осветено от горната светлина на колата, към кай на задната седалка. Езра седеше точно зад мен, извън полезрението ми, така че ми беше спестено неговото предизвикващо вина, кучешко изражение, ти ни притесняваше. Изглеждаше като единствената възможност. Стисках телефона си между дланите си, без да мога да срещна очите им. Ако призрака си беше тръгнал, щяхме да изгубим единствения си шанс да спасим Надин. Ние? Попита Кай. Или ти? Защо толкова държиш да спасиш това момиче? Главата ми се вдигна. Защо да не искам? Тя е на 16 години, съвсем сама, хваната в капан с родители, които не я обичат, изоставена от всички, напълно безпомощна и... Ръката на Аарон се сключи върху моята, прекъсвайки пронизителната ми тирада. Тори, промърмори той. Сигурна ли си, че говориш за Надин? Ка какво? Когато ти отиде с призрака, не знаехме, че родителите на Надин са гигантски тапанари. Никой не я беше изоставил. Тя не е била недолюбвана, доколкото знаехме. Беше безпомощна, но това е, защото беше избягала. Но сега знаем, че... Той стисна ръката ми. Тори, гърлото ми се сви. Той беше прав. Бях тръгнала с призрака, мислейки, че Надин е сама, изоставена и необичана. Но бях предположила всички тези подробности, запълвайки празните места не на базата на нейния живот, а на моя. На 16 години бях сама. Бях изоставена и необичана. Отчаяно се опитвах да спася Надин от тази съдба, сякаш промяната на нейното бъдеще щеше да промени моето минало. Ако я спася, ще спася и 16-годишната си същност. Ако я спася, призракът на моето тинейджърско, аз щеше да ми прости, че съм била толкова слаба. И в това беше проблемът, нали? Надин не бях аз. Изправена пред жестоки родители и ужасяващи истини за происхода си, тя беше оставила всичко това зад гърба си. Беше намерила пътя към Зак, който я взе под крилото си. Но аз нямах смелостта да избягам. Брат ми се осмели, но аз останах с баща си, и го оставих да ме унищожава парче по парче. Когато Джастин ме изостави заради полицейската академия, се върнах обратно в цикъла на зависимостта, като заживях с роднините на баща ми. Дори след като се преместих в другия край на страната, все още се придържах към познатото. Преместих се при Джастин, отново разчитах на него. Топлата ръка на Аарон се плъзна по ръката ми, веждите му се сключиха от загриженост и осъзнах, че по лицето ми се стичат сълзи. Задъхвайки се от смущение, се отдръпнах от него, борейки се за спокойствие. Съжалявам, прошепнах дебело. Аарон сви пръсти около тила ми, а палецът му нежно разтри бузата ми. Ти ни изплаши много, Тори. Не искаме да те загубим. Знам, този път няма да бъда глупава. Само този път? Надявах се, че повече няма да бъдеш толкова глупава. Подсмърчам. Ти си от тези, които говорят. Постоянно вършиш глупости. Ей, никога не съм. Не, не, прекъсна го Кай. Тя има право. Изстрелях към Аарон триумфална усмивка. Той извъртя очи и без повече дискусии от това блъсна вратата си. Последвах примера му и аз изскочих от колата. Момчетата се изсипаха и отвориха багажника. Бяха се екипирали частично още при Ривърс, но сега извадиха оръжията си. Аарон пристегна на гърба си големия си меч Шарпи, Кай, който вече носеше черна дреха, наподобяваща бронежилетка с малки джобове и калъфи, провери дали малките му ножове за хвърляне и нинджа звездичките са на мястото си. Ако малките триъгълни остриета имаха истинско име, аз не го знаех и не исках да го знам. Нарича ги нинджа звезди, защото по дяволите, да, Кай мълниеносната нинджа. Езран носеше ръкавици, без пръсти, които стигаха чак до бицепсите му, кокалчетата и лактите бяха подсилени с блестяща стомана. Кълъвът му беше препасан през гърдите, в очакване на уражието му. Неговия близнак ужас двуметрова прътова ръка, която се разделяше на две остриета, които след това можеха да бъдат прикрепени едно към друго, за да се получи 4-метрова прътова ръка с две остриета. Беше страшно як. Той преметна тоягата през рамо и я заби в магнитния кълъв а аз? Аз просто стоях там, без да имам екипировка, която да облека. Беше ми малко гадно. Аарон захлопна багажника, нагласи ремъка на гърдите си и ми се усмихна остро. Готова ли си? Какъв е планът? Попитах. За сега ще действаме на принципа на крилете, каза Кай. Промъкваме се, оглеждаме имота, проникваме в къщата. Да спасим момичето, да победим злата магиосница, да отпразнуваме победата, заключи Езра. Напомпах с юмрук, преструвайки се, че съм толкова уверена, колкото звучаха те. Да го направим, когато Кай и Езра се приближиха до 12-метровия жив плет. Аарон ме хвана за ръката и ме дръпна да спра. Погледнах лицето му в тъмнината. Той прокара пръсти по челюстта ми, докосването беше нежно и въпросително. Добре ли си, Тори? Да. Той се наведе, за да доближи лицата ни и ме изучи. Има ли начин да те убедя да почакаш тук? Какво? Не! Той въздъхна. Дръж се близо до нас, не ходи никъде сама и не поемай рискове. Отворих уста да отвърна с нещо остроумно и саркастично, но думите умряха на езика ми. Страхът стегна очите му. Страх за моята безопасност. Колкото и трудни да бяха последните две седмици за мен, за него те бяха още по-тежки. Топлата му ръка докосна бузата ми. Трептящата топлина се разгърна в сърцевината ми, разпространи се по крайниците ми и нямах нужда от мекия натиск на ръката му, за да насочи главата ми назад. Устните му се допряха до моите, а после ме целуна силно. Задъхах се срещу устата му, а ръцете ми се свиха около врата му. Ухм, изрече езра. Може би вие двамата бихте могли да оставите това за по-късно. Откъснах се от Аарон и се обърнах. Езра стоеше в долната част на живия плет, а Кай се беше разположил неловко отгоре, като дори в тъмнината по лицето му беше изписано раздразнение. С смях Аарон стъпи в стиснатите ръце на Езра и аеромагът го изхвърли нагоре с помощен порив на вятъра. Аарон се покатери на глупаво високия жив плед, после двамата с скочиха и изчезнаха от другата страна. Езра отново стисна ръцете си. Твой ред, Тори. Ех! Бях почти сигурна, че Аарон е направил тази маневра много по-лесна, отколкото беше. През мен преминаха съмнения. Ако първото препятствие, проклетия жив плет, ме плашеше, може би трябваше да изчакам в колата. Не, аз мога да се справя. Бях разбила отровата над тъмното поле, бях летяла с дракон и бях открила тайната самоличност на най-известния мошеник в града. Бях гаднярка, изправяйки блузата си, Пристъпих към него и сложих едната маратонка в облечените му в ръкавици ръце. Той приклекна, спускайки се по-ниско, за да мога да свия коляното си за скока, след което заедно се изстреляхме нагоре. Скочих, когато той ме изхвърли нагоре, а полезният порив на вятъра ме издигна във въздуха. Хванах се за гъстите клони в горната част. И паднах назад от храста, стискайки безполезни шепи листа. Езра се хвърли, за да ме хване. И ръцете му се притиснаха около кръста ми. Вдигна ме преди да съм се ударила в земята, но се запъна крачка назад, загуби равновесие и се приземи на задника си с хъркане. Аз се проснах в скута му, зашеметена от собствената си некомпетентност. Съжалявам, отхвърлих разкъсаните листа, завъртях се и се озовах лице в лице с него, носовете ни почти се допираха. Отдръпнах се назад. После се изтърсих и небрежно изчистих разкъсаните листа от панталоните си. Изправяйки се на крака, Езраме погледна странно, сгърчвайки тъмните си вежди. Да опитаме ли отново? Да, промолвих аз. Вторият ми опит мина много по-добре. Паднах от живия плед от правилната страна и Аарон ме хвана. Първата фаза приключи. Имението на Варвара Николаева беше дори по-богато, отколкото очаквах. Просторната мурава прекъсната от криволичеща тухлена алея, беше безупречно поддържана и включваше високи дървета, артистично подредени храсти, няколко статуи и мраморен фонтан. Триетажната къща лежеше върху земята като пухкава, полегнала баронеса, чието крайници и издотини бяха украсени с високи прозорци и бели колони. Бъдете внимателни, предупреди Кай. Варвара очаква двойката Ривър да пристигне до час, и не мисля, че планира приятелско посрещане. Какво имаш предвид? Прошепнах, докато приклякахме зад един червен храст, подрязан в перфектна сфера. Откъснах няколко листа. Храстите не трябваше да бъдат перфектни сфери. Това беше неестествено. Ривър са отговорност, обясни той. Те са единствените, които могат да обвържат Надин с Варвара, а се съмнявам, че тя иска да влачи със себе си тази връзка. Толерантността и милосърдието не са обичайни черти за тъмните магиосници. Мислиш, че Варвара планира да ги убие? Бих заложил пари за това. Вероятно си спасила живота им. Хеме, мога ли да получа кърмични точки за непреднамерени добри дела? Езра и Тори, прошепна Кай. Вие двамата останете тук и пазете фронта. Аз ще разузнавам източната страна на имота, а Аарон, ти можеш да разузнаваш западната страна. Десет минути почти протестирах, но двамата с Аарон вече се отдалечаваха, движейки се бързо от сянка на сянка по начин, който знаех, че не мога да повторя. Е, чувствах се безполезен. Не се притеснявай, промърмори Езра, забелязвайки как спадат на раменете ми. Аз също не съм добър в промъкването. Обикновено получавам дежурството да пазя вратата. Това всъщност ме накара да се почувствам по-добре. От друга страна, Езра не умееше да се прикрива, защото беше буквално полусляп. Аз нямах това извинение. Кай и Аарон се върнаха точно на време, като докладваха за следи от магиосничество, скрити и симота, но без следи за местонахождението на Варвара или Надин. Имаше обаче елегантна бяла яхта, закотвена в края на дълъг плаващ док, който се простираше във водите на океана в северния край на имота. Варвара все още не беше успяла да избяга. Сигурно чакаше първо да се появят Рейвар тъй като не искаше да се разхождаме през входната врата, Кай ни поведе отзад. Извих врат. Основното ниво се простираше на почти два пъти повече квадратура от горните нива. А покривът му образуваше широка тераса, достъпна от втория етаж. Промъкнахме се до градинската врата на приземното ниво и Кай извади от жилетката си чантичка с цип, извади два малки инструмента и отвори ключалката за около 10 секунди. Направи ми впечатление. Той отвори вратата и ние се вмъкнахме в огромна зала с басейн. Водата блестеше в слабия блясък на декоративните лампички, поставени по тавана. Докато адреналинът бръмчеше във вените ми, на пръсти се спуснахме по луксозно застлан с килим коридор и влязохме в голяма салонна стая. Не знаех правилните имена на луксозните стаи за богаташи. Както и да се наричаше, първото ми впечатление беше червено. Толкова червено текстурирани малинови тапети, богата тъкан на мебелите, килим, салени и кехлибарени шарки. Масивни маслени картини в тежки златни рамки покриваха стените. Архитектурата с изрязаните куполи на тавана и изключително сложните тапицерии беше в стил викторианска Англия, но декорът ми създаваше сериозни усещания за зимния дворец. Варвара беше добавила към интериорния дизайн нотки от дома. Докато се шмугвахме в стаята, един трясък ме накара да подскоча във въздуха. Кай, Аарон и аз се завъртяхме. Езра стоеше до деликатна масичка, заобиколен от разбитите парчета на ваза. Никой от нас не помръдна, докато слушахме, но не се появиха подозрителни магиосници, които да разследват шума. Езра се размърда притеснено. Съжалявам. Той не се беше шегувал за липсата на способности за промъкване. Беше ми казвал и преди, че движещите се цели не са проблем за него, те смущават въздуха, който той може да усети с въздушната си магия, но лесно побеждава неподвижни мебели. Кай сканира няколко широки врати, които водеха в страни от помещението, на подобяващо салон. Трябва да се разделим. Аарон и Езра, вие вървете наляво. Тори и аз ще отидем надясно. Потърсете на но не ангажирайте Варвара. Пазете се от капани. Срещаме се отново тук след 15 минути. Да се разделим, Сериозно. Само аз ли бях единствената, която някога преди това беше гледала филм на ужасите. Но Аарон и Езра вече се насочваха към другия край на салона. Хвърлих разтревожен поглед след тях, след което забързах в обратната посока, следвайки Кай. Заедно навлязохме по-навътре в тихото имение, като оцеляването ни зависеше само от вярата и късмета. И на двете винаги съм се старала да не разчитам. Как разделянето е добра идея, и съсках на Кай, докато минавахме през поредната пишна всекидневна. Можем да покрием повече земя. Колкото по-бързо намерим Надин и се измъкнем, толкова по-добре. Ако успеем да избегнем сблъсъка с Варвара, той се измъкна и побърза да премине през друга арка и да влезе в грандиозен коридор с 12-метрови тавани и златни полилеи с чудовищни размери. В предната част на къщата огромно извито стълбище доминираше над триетажното фое. Варвара иска лоялността на Надин, прошепнах аз. Мисля, че тя ще избягва да се отнася с Надин като с абсолютен затворник. Нека да проверим спалните. Той кимна и ние се заискачвахме по стълбите до третия етаж и се впуснахме в коридор, покрит с дълбок, луксозен килим. Време за Викторина. Колко спални има едно имение за милиони долари, с площ, от 20 000 квадратни метра отговор твърде много. Кому са нужни толкова много спални? Беше абсурдно. За щастие, те бяха лесни за проверка, защото, изненада, всички врати бяха отворени. И, за същия късмет, в тях нямаше никакви неприятни изненади. Ако не знаех по-добре, никога нямаше да предположа, че тук живее зла магиосница. В края на коридора най-накрая открихме подозрителна стая. Какво ни подсказа? Вратата беше затворена. Двамата с Кай застанахме пред вратата, обмисляйки възможностите си. Неприятното в аркана беше, че ако руните не се виждаха, магията трудно можеше да бъде открита. А ние не разполагахме с магиосници, които да ни помогнат. Извадих моята дама Пика и се разположих пред вратата. Предпазливо Кай докосна дръжката. Нищо не се случи, затова той завъртя полираната дръжка. Заключено. Инструментите му отново излязоха и за 5 секунди той отвори вратата. Надникнахме вътре. Едва забелязвайки облицованите стени, пишните драперии и струпването на неудобни кресла, се спрях на огромното кръгло легло, издигнато върху килимена платформа, над което висеше още един колосален полилей. Полилей в спалня – фъф! На леглото, напълно облечена и с лице, заровено във възглавницата, се бе простряла надин. Направих нетърпелива крачка в стаята, но Кай ме хвана за ръката. Тогава забелязах мъглата във въздуха, сладък, опушен аромат, който не разпознавах. На масичката до леглото бели пипала се навиваха от кадилницата, образувайки неестествено съвършени кадрици. Алхимия, нещо, което да държи на Дин за спала, Кай извади от джоба си черна носна кърпа, разтърси гънките и я завърза над носа и устата си. Добре, сега наистина приличаш на нинджа, заявих аз. Той изпъшка. Да се надяваме, че димът не действа прекалено бързо. Исках да тръгна вместо него, но на него щеше да му е по-лесно да вдигне момиче. Пъхнах картата обратно в джоба си и се хванах за вратата. Инстинктите ми изкрещяха. Прекалено лесно. Това беше прекалено лесно. Кай вдиша дълбоко, после влезе в стаята. Не знам какво ме накара да погледна. Някакъв слаб шум невидим импулс на магия, каквото и да беше погледнах към перваза на прозореца, където девет руски кукли бяха подредени от най-голямата до най-малката, а изрисуваните им лица се усмихваха добродушно. Кай пресече пътя на куклите и телата им се отвориха с тихо штракване. От вътрешността им избухна зелена мъгла и блестящи светкавици се стрелнаха към него като куршуми. Кай, изкрещях, но предупреждението ми беше твърде късно той се дръпна настрани и го чух да се задъхва. Дишаше в парфюмирания дим, който изпълваше стаята. Улови се, хвърли се към леглото и хвана краката на Надин. Издърпа я до ръба на матрака, прехвърли мъртвата и тежест през рамо и спринтира обратно към мен. Дръпнах вратата, когато той се спъна, дишайки тежко. Свалих Надин от рамото му и я спуснах така, че да се свлече до стената. Когато се обърнах обратно към него, той изваждаше три сребърни игли от бицепса си. По ръката му се стичаха тънки следи от кръв. Още шест метални шипа бяха забити в жилетката му. Взирайки се в стрелите, аз преглътнах. Какъв е шансът тези неща да са отровени? 100%. По дяволите. Трябваше да го измъкна от тук. Трябваше му лечител или алхимик, или и двете. Приклекнах и разтърсих рамото на Надин. Здравей, Надин! Събуди се! Хайде! Отвори си очите. Тя стена, а после клепачите й трепнаха. Примигвайки, тя вдигна глава. Тори, какво правиш тук? Спасявам те, хлапе. Хванах ръката й и я издърпах на крака. Последния път, когато ти предложих, ти не искаше да те спасявам, но предполагам, че това се е променило. Тя се поколеба, преди да запази равновесие. Как си? Няма значение. Трябва да се измъкнем от тук. Варвара, моята съседка, тя е митична. Тя си мисли, че ме спасява от друида, но не разбира, че... О, тя разбира. Прекъснах я мрачно, като я повлякох в движение скай по петите ни. Варвара е магиосница от тъмните изкуства и не ти е приятелка. Трябва да те измъкнем от тук, преди. Ах! Въздъхващото възклицание ме накара да се плъзна по средата на тъмния коридор. Какви ужасни лъжи! Продължи силно акцентираният глас. Надин, девушка, не слушай. Коридорът беше слабо осветен, но не можех да видя говорещата. Едва когато тя се раздвижи, излизайки от облака оценки, който не бях забелязала до този момент. Висока върбова, с фини линии, които грациозно състаряваха аристократичните й черти. Тънките й устни бяха боядисани в тъмно пурпурен цвят, дълбоките й очи бяха украсени с опушен грим, а сребристата й коса беше прибрана в елегантен топ възел с кафяв панталон, с висока талия, горско-зелена блуза и дълго пълто, преметнато през раменете, тя изглеждаше готова да се разходи и с ексклюзивна художествена галерия. Варвара, Надин се задъха. Вярно ли е това? Магиосницата стисна червените си устни. Защо ще вярваш на тези кучета? Друидът ги е изпратил да те откраднат. Вече ти казах, че друидът не е такъв. Той, той те е уловил, скъпа. Тези хора, те са част от неговия капан. Тази жена, която лъже, я познаваш чрез друида, да, тя се сприятели с теб по негова заповед. Очите на Надин се стрелнаха към мен, после отново към Варвара. На не, това не е, това, прекъснах я гръмко, е най-голямата глупост, която някога съм чувала. Можеш ли да бъдеш по-клиширана? Ще те защитя, Надин, каза спокойно Варвара. Скоро ще се упомниш и ще видиш, че той е този, който те е измамил, а не аз. Аз не искам да си тръгвам. Макар да беше добре прикрито, видях проблясък на нетърпение в лицето на магиосницата. Не й харесваше цялата тази игра, но беше твърдо решена да привлече Надин на своя страна, като накара Зак да изглежда като истинския враг. Поне не бързаше да ни атакува. Повече ценни секунди, за да могат Аарон и Езра да чуят суматохата, и да си вдигнат задниците тук. Надин, казах тихо, друидът ми каза, че иска да се върнеш от дома. Той обеща да те защити. В очите на Надин се появиха сълзи, а устните й се раздвижиха, образувайки безмълвна дума. Дом. Аз ще те защитя. Този път варвара не можа да скрие гневната хапка в гласа си. Елас мен и ще те отведа далеч извън неговия обсек. Надин вдигна брадичката си. Не. Не искам да отида с теб. Злобна ярост изпълни очите на магиосницата. Не ми оставяш друг избор. Правя това заради теб, девушка. Варвара вдигна ръката си и тя заблестя с злато, сложно свързано помежду си бижу. Пръстени обикаляха всеки пръст и палеца й, свързани с по-големи парчета, които покриваха гърба на ръката й. Всичките бяха свързани с широка гривна. Пръстите й бяха завършени с двусантиметрови златни ногти. Докато се движеше, Кай се заби в гърба ми. Тежестта му ме притисна, почти ме избута на пода, и той закачи ръка за рамото ми, за да се подпре. Протегна другата си ръка през рамото на Надин, разперил широко пръсти. Въздухът затрещя. Всички косъмчета по тялото ми настръхнаха. Бяла светлина се стрелна по ръката му и изви се между пръстите му, после избухна от дланта му. Светкавицата прескочи коридора, след което се разкъса на хиляди змиявидни клони. Всичките ми мускули се напрегнаха, през мен преминаха горещи тръпки и болки. Всичко свърши за миг, оставяйки след себе си само миризмата на изгорял килим. Светлината беше угаснала, потапяйки къщата в мрак, и бели петна усеяха погледа ми. Кай ме хвана за ръката, а аз изтръгнах ръката на Надин. Заедно се втурнахме по коридора до задънена улица. Повлякох ги със себе си и влязох през отворената врата, в огромна спалня. Лунната светлина, която проникваше през прозорците от пода до тавана, хвърляше сребристи квадрати под тъмния килим. Тръгнахме към прозореца. Кай се облегна на стената до него, кашляйки задъхано. Хванах една крехка крайна масичка за краката и я запратих към прозореца. Стъклото се щупи в пръски от назъбени парчета и хладният нощен въздух нахлув задушната стая. Измъкнах глава през щупения прозорец и се загледах надолу към бетонната тераса. Можехме да скочим, ако искахме да си щупим краката. Надин се задъха. Въртейки се, почти се притиснах обратно към прозореца, преди да си спомня, че съм го щупил. Вървара стоеше на прага, невредима от експлозивната атака на Кай. Тя отново вдигна ръка, а от тънките и устни се отрони бързо заклинание на латински пред златистите и пръсти, бълбукащ, черен дим се оформи във формата на дълъг връх на копие. Издърпах картата си, дама пика. Ори реперцутио. Едва успях да изрека думите, когато върхът на копието избухна в движение. Въздухът се разкъса от картата ми и отхвърли призрачното острие назад. То се стрелна покрай рамото на Варвара, прекоси коридора и проби дупка в стената. Веждите на Варвара се повдигнаха елегантно. Колешка магиосница, произношението ти е хамско. Стискайки картата си, се борех да не изкарам ужаса от лицето си. Бях използвала дама пика и сега нямаше да имам никаква защита поне пет минути, докато заклинанието се презареди. Зад мен Кай се беше облегнал на стената, дишаше плитко. Не можех да разчитам на неговата помощ. Къде по дяволите бяха Аарон и Езра? Дали бяха отишли да плуват в проклетия басейн? Варвара вдигна ръцете си. И двете украсени с заклинателни бижута, и започна същото заклинание. Две мастилено, черни върхове на копия се превърнаха в съществуване, едното насочено към мен, другото към Кай. Варвара, спри! извика надин. Тя спря заклинанието си. Не мога, дете, ще те защитя, дори и да си спечеля омразата ти. Не ги убивай, ръцете й се стиснаха. Аз ще дойда с теб. Нека просто си тръгнем. Не, Надин. Изръмжах. Не смей. Варвара погледна замислено към желаната си ученичка, после спусна ръце. Копията се изпариха. Ако това е твоето желание. Ела, девушка. Стиснах зъби. Надин ми хвърли болезнен поглед, сякаш ме молеше за разбиране. После тръгна към Варвара. Поставяйки ръка на рамото на Надин, магиосницата ми се усмихна мило. Другата й ръка се плъзна в джоба и, и докато водеше Надин в коридора, тя хвърли малък предмет обратно в стаята, преди да хлопне вратата. По килима се търкулна на тъмно топче. В момента, в който спря да се движи, от него се изсипа чернота. Мъглата се разнесе по пода на вълни, като се разпространяваше непрекъснато. Завъртях се към Кай. Под на стената, сякаш стоенето изискваше пълната му концентрация, той свира мене, потискайки кашлица. Нещо тъмно се стичаше по брадичката му от тъгъла на устата му. Кръв. Той кашляше кръв. Несъсредоточените му очи срещнаха моите и аз разбрах, че времето му изтича. И това дори не включваше злата черна мъгла, която се разпространяваше неумолимо към нас. Тя се простираше на пода пред единствения изход, а аз не бях достатъчно глупава, за да вляза в нея. Точно това искаше да направи Варвара. Хванах ръката на Кай, и я преметнах през раменете си, но нямах представа на къде да вървя. Картата ми, дама Пика, се зареждаше поне за три минути, а мъглата щеше да ни достигне преди това. Така или иначе не ми се струваше, че ще подейства на алхимична субстанция. Мъглата течеше по-близо, само на 2 метра от нас. Кай увисна срещу мен, дишайки прекалено бързо. Хладно течение танцуваше през щупения прозорец, носейки със себе си дразнещ намек за аромат. Вдишах рязко през носа си, чудейки се дали не съм полудял. Но не. Момчетата ми бяха казвали отново и отново да им се доверя. Да имам вяра. Да вярвам в тях. Затова издърпах кай на перваза на прозореца и когато черната мъгла стигна до глезените ни, го избутах през отвора и изкочих след него. Вятърът се издигна нагоре, блъсна ме като торнадо и тогава се блъснах в едно тяло паднахме в плетеница от крайници и главата ми се удари в нечия рамо. Ау, по дяволите тори, въздъхна Аарон. Не бяхме готови за теб. Следващия път изчакай сигнала. Добре, вдигнах глава и срещнах тревожните сини очи на Аарон. До нас езра беше обгърнал с двете си ръце Кай, подкрепейки го, докато от него капеше кървава слюнка по бялата тераса. Какво стана? Поиска Аарон, докато се катерехме нагоре. Кай беше отровен от руски кукли. Промълвих аз на максимална скорост. Надин отиде с Варвара, за да ни спаси. Къде по дяволите бяхте вие двамата? Задействахме капан и трябваше да се спасяваме. Изръмжая, е зра. Обикаляхме около къщата, когато чухме, че сте щупили прозореца на горния етаж, каза Аарон. Къде е Варвара сега? Тя и Надин все още са в имението. Не за дълго, изпъшка Кай. Тя ще отведе Надин до лодката с едната си ръка, все още свита около кръста ми, а Арон прокара другата си ръка през косата си. По дяволите, това се разви на криво. Колко време ще мине, докато пристигнат подкрепленията, Езра провери телефона си. 25 минути. До тогава Варвара отдавна щеше да е заминала с Надин, но когато погледът ми се насочи към Кай, от чиято оста се стичаше кръв, докато си поемаше въздух, сърцето ми се сви от паника. Кай не разполагаше с 25 минути. Беше на половината път да се удави в собствената си кръв. Дори да се затичаме към колата сега, може да не успеем да го закараме до болница на време. Той вдигна глава. Аарон. Езра. Изпъшка той. Иди да я спасиш. Кай. Ще я държа заедно, докато пристигне помощ. Аарон и Езра си размениха погледи. И като видях празнотата в погледа на Езра, Внезапно забелязах колко е студено. Дъхът ми побеля. Аарон изруга тихо, после стисна кръста ми. Остани с Кай, изпрати текстово съобщение на екипа и се увери, че имат лечител и алхимик на път. Езра отпусна Кай на земята. Пускайки ме, Аарон хвърли последен поглед на Кай. В очите му пламнаха пламъци на мъка, след което двамата сезра се втурнаха към вратите, които водеха от терасата към второто ниво на къщата. Езра отвори вратата и те изчезнаха вътре. Приклекнах, за да извадя телефона на Кай от джоба му. Той ми го отключи и аз набрах бързи съобщения до Жирар, за да го информирам за ситуацията. Отговорът му се появи след 30 минути. 30 минути? Това беше твърде дълго. До тогава Кай щеше да е мъртъв. Започнах да пиша точно това, когато оранжев пламък освети нощта, последван от момичешки писък. Главата ми се насочи към парапета в края на терасата. Отвъд нея беше градината. Варвара и надин бяха навън и момчетата бяха стигнали до тях. Какво става? Попита задъхано Кай. Да се приближим. Кимнах, преметнах ръката му през Рамо и го изправих на крака. Той го висна срещу мен, а стъпките му се преплитаха докато се придвижвахме към ръба на терасата. Хванах се за балюстрадата, за да се подкрепя и се загледах в поддържания заден двор. Широка тухлена пътека пресичаше дълъг правоъгълник от трева, заобиколен от оформени храсти и подрязани дървета. В центъра имаше кръгла тераса от шарени тухли, охранявана от двете страни от полирани костюми на средновековни доспехи върху пиедестали. Вървара стоеше в тухления кръг, а надин беше коленичила зад нея със зловеща червена светлина, която пресичаше торса и същия тип ограничител от заклинанието на масичката за кафе в хола на Ривърс. Аарон, с изваден и покрит с пламъци меч, се изправи пред магиосницата. Езра прикриваше левия му фланг, с по един туин терор, във всяка ръка, като и двете остриета блестяха на светлината на огъня. Аарон се хвърли към магиосницата, а мечът му замахна във въздуха. Тя направи жест и Аарон отлетя назад. Приземявайки се на крака, той отново се впусна в движение, като хвърли огнена лента в лицето на Варвара. Той се втурна зад пламъците, извади острието си за смъртоносен удар. Въздухът около Варвара се развълнува, около нея избухнали лав дим, а след това пламъците на Аарон избухнаха навсякъде. Изтръпнах, когато той и магиосницата изчезнаха във водовъртеж от оранжеви пламъци, червени, искри или лава мъгла. Вятърът поривисто разпръскваше цветната мъгла – Вървара беше протегнала ръка, а покритата и с метал ръка стискаше лицето на Аарон. Той стоеше неподвижно, с меч, насочен към земята, вместо към врага си. Тя го отблъсна и той се спъна, поклащайки глава на страни, движенията бяха бавни и зашеметяващи. Стиснах парапета. Аарон беше ли добре? Той се запъна назад, докато не отвори 10 стъпки между него и Вървара. Тя го наблюдаваше как се оттегля – злата и усмивка се виждаше дори от терасата. Езра забърза към пиромага, готов да поеме управлението. Споредното поклащане на глава Аарон вдигна оръжието си, за да възобнови борбата. По гръбнака ми премина хлад, а страхът сви гърлото ми. Аарон направи две крачки в страни, измъкна меча си назад и с един бърз удар отсече Езра. Изкрещях, когато Езра падна. Кай издаде звук, който беше нещо средно между въздишка и стон. А ръката му се впи в ръката ми достатъчно силно, за да я посини. Жестокият смях на Варвара отекна в градината. А Арон вдигна меча си и коригира хватката си, подготвяйки се да забие острието в гърдите на езра. Не, извиках. Острието светкавично се спусна надолу. И езра се претърколи, едва избягвайки удара. Той се изправи на колене, после скочи, стисна оръжията си, заставайки лице в лице с приятеля си с сковани, роботизирани движения, Аарон отново замахна с меча си. Сребърната стомана се удари в черните остриета, докато Езра сам улавяше оръжието. Огънят избухна от меча на Аарон, но вятърът го разпръсна, преди да обхване Езра. Когато огнената светлина се разгоря, тя освети нещо тъмно, покриващо страната на лицето на Аарон, мястото, където Варвара го беше докоснала. Тори, прохриптя Кай, а гласът му беше сянка на обичайните му ясни тонове. Трябва да ги спреш. Аарон отново удари с меча си по остриетата на езра, отблъсквайки аеромагът няколко крачки назад. По ръцете и раменете на Аарон заиграха пламъци, а тревата около тях се запали. Вятърът се завъртя около езра, като едва удържаше огъня на разстояние. Трябва да го направиш. Пръстите на Кай се впиха в ръката ми. Преди езра да убие Аарон за секунда думите му нямаха смисъл. Очаквах да каже преди Езра да бъде убит. Аарон вече беше разрязал Езра, макар че не можех да кажа колко силно, и наистина не ми се струваше, че пиромагът е в беда. Без да си правя труда да споделям преценката си, освободих ръката си от Кай и се хванах за парапета. Не смей да ми умираш, Кай, израмжах му аз. Остани там. Прескочих парапета и паднах от терасата. Падането беше само на няколко метра, но дори да не забравях да се търкалям при приземяването. Слава Богу за уроците по Таекуондо, все още ме болеше адски много. Задъхана се запътих към боя. Всичко беше в пламъци. Стиснах зъби и се втурнах през изгарящите пламъци, приближавайки се зад Аарон. Ръката ми бръкна в джоба, пръстите ми се свиха около кожената вратовръзка, докато се взирах в гърба на Аарон и виждах Езра. Светлината на огъня проблясваше в очите му, превръщайки бледия ирис в изгарящ пурпур. Езра ме забеляза и по лицето му премина изненада. Той отново насочи вниманието си към Аарон, когато пиромагът свали дворъчното си оръжие судър, който щеше да разцепи езра на две. Аеромагът обърна късия меч в ръката си, така че острието да легне върху предмишницата му и го запрати нагоре. Огромният меч се стовари върху острието на езра и мощният удар едва не измести ръката му. Езра заби тъпата дръжка на другото си оръжие в незащитения стомах на Аарон и взривът на вятъра го изхвърли от краката му. Аарон се строполи по гръб на метър пред мен, зашеметен и неподвижен, а по ръцете и раменете му все още препускаше огън. Преди да успее да помръдне, скочих върху гърдите му, ударих червения кристал по откритата кожа на врата му и изкрещях. Ори Дезиус кристалът затрептя и Аарон олекна, а пламъците по тялото му угаснаха. Не реагирах на парещата болка в ръцете ми от протягането през огъня. Вниманието ми се насочи направо към тъмното петно на бузата на Аарон, блестяща субстанция, подобна на лепка в черен гел. В центъра му нещо светеше в зелено. Не го докоснах, страхувайки се от това, което щеше да се случи. Стиснал мечовете си, Езра застана между нас, и Варвара, която наблюдаваше от другия край на градината. Надин беше коленичила зад нея, свързана с магия. И когато в градината затихнаха всички звуци, освен пращящите пламъци, които бяха обхванали тревата около нас, я чух тихо да плаче. В мен се разгоря ярост, почти толкова силна, колкото и страха ми. Но страхът ми беше по-силен. Аарон беше паднал. Езра беше ранен. Кай умираше. А всичко, с което разполагах, беше моята карта Дама Пика. За един безумен миг се замислих дали да не повикам дракона Еко. Но той беше светла фея и нямаше как да знам дали ще ми помогне или ще влуши нещата до безкрайност. Тревата зашумя. Кай се промъкна през пламъците и падна на колене до мен, а дъхът му беше хрипкав и влажен. Идиот и съсках аз. Казах ти да стоиш на място. Не изпълнявам заповеди. По-добре от теб той се свлече на страни и аз притиснах храмото си към неговото, като го държах изправен. Кай, гласът на Езра беше мек, тих и притежаваше онова непоклатимо спокойствие, което винаги успокояваше страха ми. Нямам избор. Гърлото на Кай се раздвижи, докато преглъщаше. Знам. Ръцете на Езра се стегнаха върху мечовете му. Въздухът около него притихна страховито, а после избухна като тиха детонация вятърът по-студен от арктическия кръг, ни връхлетя, угаси огньовете в градината и покри всичко със слой бяла слана. Варвара, която наблюдаваше битката на маговете с доволна усмивка, присви очи. Усмивката й се стопи. Езра направи бавна крачка към нея и за пръв път страхът стегна царствените й черти. Вдигнала глава, тя изсъска заклинание и скръсти ръка в странен, спешен жест. За миг нищо не се случи. После тъмнината се изпълни с тихо ръмжене. От далечния ъгъл на имота се появиха сенки. От дърветата изникнаха дебели, набити ротвайлери, а на челото на всяко куче бе гравирана бяла руна, буквално издълбана в кожата им. Те се събраха около магиосницата, общо десетина. Надин се поколеба, опитвайки се да се отдалечи от зверовете, без да привлече вниманието им. Варвара посочи езра и изплю латинска команда. С дълбок лай, и ръмжащ вой кучетата ни нападнаха. Скочих нагоре, хванах въздуха с празни ръце, сякаш можех да призова оръжие, за да защитя себе си. И Аарон, и Кай, които бяха безпомощни. Езра протегна ръце, остриетата му бяха опънати, докато температурата се понижи до нулата и продължаваше да пада. Кучетата летяха към него твърде много, за да може един човек да се пребори с тях. За секунди щяха да го нападнат. Тъмнината около нас се задълбочи. После кучетата избухнаха в неистов вой. Съвсем различен вой. Две кучешки фигури нахлуха сред тях, сенчести черни вълци, много по-големи от ротвайлерите. Черната им козина пулсираше и танцуваше, докато се врязваха в кучетата, а червените им очи светеха като фарове на смъртта. Свирепата атака на кучетата се превърна в панически хаос, а градината се изпълни с ужасени крясъци и дълбоко неземно ръмжене, докато Езра правеше две шокирани крачки назад, а главата му се въртеше настрани в объркване, аз се завъртях. Той вече стоеше до мен. Около него се извиваха сенки, черните татуировки, които покриваха ръцете му, се променяха зловещо, а руните на вътрешните му предмишници блестяха с неестествено сияние. Призракът беше пристигнал. Закъсняваш. Изкрещях истерично. Комбинацията от ужас и облегчение ме накара да се почувствам като флудница и трябваше строго да си напомня да внимавам какво говоря. Клетвата ми все още беше в сила. Почти умряхме, добавих в случай, че не беше разбрал почти катастрофалните последици от закъснението си. Бях му писала преди цяла вечност и не бях в настроение да обмислям колко голямо чудо е било, че е победил отбора на врана и чук-тук. Плюс още по-голямото чудо, че изобщо е дошъл без да погледне в моята посока, той мина покрай мен, а в ръката му се сгъстяваше червено сияние. То се оформи в извито светлинно острие и той го заби в най-близкото куче. Завъртя се с нечовешка ловкост и разкъса още едно куче, докато варгите обикаляха стадото, вкарвайки ужасените зверове в острието от феите на друида. С висок писък последното куче умря. Зак се изправи пред Варвара, а блестящата му сабя хвърляше зловещо анен сияние в градината. Беше изоставил обичайния си тренч в полза на прилепнала тениска и черни панталони, които не скриваха колана с алхимични флакони, остриетата, прикрепени към бедрата му, различните кристални артефакти, висящи на врата му, и татуировките, които се спускаха по ръцете му. Главата му беше покрита с ужасяваща черна маска която оставяше само сенчести отвори за очите. Макар че лицето му беше покрито, други отличителни белези, като татуировките, бяха напълно видими. Ах! Устните на Варвара се свиха в деликатна, презрителна насмешка. Зад нея Надин се взираше в героя си с широко отворени очи. Ти дойде, друиде, мислех, че си твърде хитър, за да се покажеш. Зак насочи малиновото си острие към Варвара. Освободи момичето. Тя ми принадлежи, както и преди, откакто е била бебе. Ти си крадецът, друиде. Преглътнах. Тъмният друид срещу тъмната магиосница. И нямах представа кой щеше да излезе победител. В краката ми Кай овисна и сърцето ми се разтоптя. Който и да спечели битката, докато тя приключи, Кай щеше да е мъртъв. Друид. Искрещях отчаяно. Усмихвайки се отровно, Варвара започна да пее. Зак се поколеба. После протегна ръка двамата варги нападнаха магиосницата, докато Зак се отдръпна към мен, което накара Езра да приведе мечовете си в отбранителна позиция. Оставих Кай, прескочих през прегърбеното тяло на Аарон и сграбчих облечената в ръкавица китка на Езра, толкова студена, че изгори кожата ми. Изтръпнах, но гласът ми беше стабилен. Той е тук, за да помогне, Езра. Неприятно празният му поглед се насочи към мен. Стиснах китката му. Повярвай ми, прошепнах. Песента на Варвара застина, след това тя излая друго заклинание, докато варгите я обикаляха, нахвърляйки се и ръмжейки, без да нападат. Докато тя се разсейваше, Зак приседна до Кай и Аарон, а червената му сабя се разтвори. Бързо ги прегледа, след което извади флакон от колана си. Подхвърли ми го и аз го хванах с разтреперани пръсти. Излей това върху лицето му, нареди Зак, като се наведе над Кай. Тори изръмжа предупредително езра. Довери ми се, казах му отново, докато коленичих до Аарон. Издърпах тапата и изсипах мандариновата отвара върху тъмното гелообразно петно, залепено на бузата му. От веществото се издигна черен дим и гелът се разтопи. Малък метален диск, източникът на зеленото сияние, се плъзна от лицето му и тупна в тревата. Аарон изтръпна и примигна бързо, докато очите му се фокусираха. Господи не! Изтръгнах червения кристал от него и той седна толкова бързо, че едва не ме удари с глава. Преглъщайки въздуха, той се изправи на крака, а Езра веднага се оказа до него. Заедно те се изправиха срещу Зак, чието внимание беше приковано към Кай. Аз се настаних между двамата магове и друида. Просто изчакай. Това е призрака. Изръмжа Аарон, сякаш някак си не бях забелязала. Да, извърнах очи и той току-що те освободи от пръскачката за контрол на съзнанието. Нека той помогне на Кай. Варвара отново пееше, но аз не погледнах да видя с какво се занимава. Загледах се в момчетата, безмълвно изисквайки съдействието им. Бяха ми казали да им се доверя. Сега беше техен ред да ми се доверят. Зак се приближи до мен и протегна малък стъклен флакон, пълен с прозрачна течност. Не знам каква отрова го убива, но това е универсална противоотрова. Накарай го да погълне всяка капка. Когато взех флакона, той свали от колана си по-голям. Тогава го накарай да изпие това. Това ще го поддържа жив, докато успееш да го заведеш при лечител. Стиснах и двете. Благодаря ти. Можем да поговорим за плана за плащане на тази противоотрова по-късно. Остата ми остана отворена. Е, гласът ти се извиси до писък, а Варвара разпери ръце във въздуха. Варгите не се виждаха никъде, нищо не пречеше на заклинанието й. С последната си изкрещяна дума, тя посочи власно двете декоративни брони, застанали на штрек от двете и страни. Или не толкова декоративни. По всеки сантиметър стомана светеха светещи руни. С кърцащи стонове костюмите се разтресоха, след което се отлепиха от пиедесталите си. Стрясък при всяко движение, те се запътиха към нас и вдигнаха мечовете си. Забавлявай се, дроиде. Обади се Варвара над шумотевицата. Ще се радвам да ви издирвам по-късно. Беше останала наоколо, за да гледа как Аарон и Езра се бият, но не искаше да рискува с Зак. Като разтвори магическото обвързване на Надин, варвара вдигна момичето на крака и я поведе към брега на имота и чакащата я яхта. Зак наклони глава към двамата магове. Вие двамата вземете големците. Аарон оголи зъби като че ли ще направя всичко, което ти. Правете каквото казва. Искрещях. Зак не изчака да види дали маговете ще се подчинят. Докато сенките около него пулсираха, размивайки формата му, той се стрелна напред. Аарон и Езра направиха еднакви крачки назад, изненадани от скоростта на друида. Подяволите, промълви Аарон. Омагиосани средновековни рицари идват. Напомних им спешно, като вече се втурнах към Кай Побързайте да ги спрете. Те най-сетне вдигнаха задниците си на крак и спринтираха, за да пресрещнат ходещите брони. Аз паднах на колене до кай. Очите му бяха полузатворени, докато хриптеше, а хриповете в дробовете му бяха по-силно изразени. Стреперещи ръце придърпах главата му в скута си и внимателно отворих малкия флакон с антидот. Трябва да погълнеш всичко това ясно. Готов ли си? Той кимна слабо и отвори уста. Излях отварата и той преглътна многократно. Изтръгнах тапата от по-големия флакон и му помогнах да изпие и него. Зад гърба ми бушуваха битки, огън, който разпръскваше топлина по гърба ми, звън на стомана върху стомана, викове на Аарон и Езра, които координираха атаките си. Един писък прониза ушите ми, надин, но аз не погледнах. Придържах раменете на Кай, чакайки. Ако антидотът не подействаше, щях да го държа до самия край. Той нямаше да умре сам. Затворил очи, той се съсредоточи върху дишането. Мина една минута, после две. С дълбоко, хрипливо вдишване, той отвори очи. Когато му се усмихнах слабо, осъзнах, че лицето ми е мокро от сълзи. Все още си с мен, кай, да, той внимателно се изправи. Белите ми дробове са в кървава каша но каквото и да беше второто питие. Той се отдръпна, а погледът му премина покрай мен. Накрая се обърнах. Аарон отново беше в пламъци, забивайки меча си в бронята, която отказваше да умре. Тя замахна с гигантския си широкоъгълен меч и той се отклони, а стоманата проряза пламъците, които изкочиха от гърба му. Езра беше свалил шлема от неговия, но костюмът без глава все още размахваше меча си отвъд битката им вихрещ се облак от сянка и мрак проблясваше с полузата мнени светкавици от пурпур и нефрит. Зак беше прекъснал бягството на Варвара, но все още не беше победил магиосницата. Кай се отпласна на ръце и колене и докато се мъчеше да се изправи, аз го хванах за ръката и му помогнах. Той се облегна на мен, задъхвайки се, след което тръгна напред. Какво правиш? Изсъсках, исках да го спра, но се страхувах да не го извадя от равновесие. Ти си полумъртъв. Имам още един добър кос в себе си. Той измъкна къс сребърен нож от жилетката си. Ако ми помогнеш, мога да я сваля. Погледнах малкия нож. Какво трябва да направя? Електричеството винаги се опитва да се приземи. Обясни той, докато бързахме в сенките, заобикаляйки боя на Аарон и язра. Трябва ми нещо, към което да се прицеля. Пронижи аз това, и ще мога да я улуча, независимо каква защита използва. Придвижихме се бързо, макар и с много запъване, докато не се изравнихме с Варвара. Около нея се завъртяха сенки, а по ръцете й засия магия. Тя бе заключила лакътя си около врата на Надин, притискайки момичето към себе си като жив щит. Зак стоеше на 10 крачки от нас с пурпурната си сабя в ръка. Сенчестите крила на лалъка и се издигаха от гърба му, а жълтата магия преминаваше по лявата му ръка в сложна шарка, която изкреше при всяко потрепване на мускулите му. Два от кристалните артефакти около врата му бяха активни и светеха. Той свали от колана си едно шишенце, побутна маската си над устата и издърпа тапата с зъби. Изля млечно бялото съдържание на флакона върху кървящата рана на десния си бицепс. Варвара се засмя тихо. Колко антидота носиш, друиде, ще намеря отрова, за която не си помислил. Мислиш ли, че разполагаш толкова време? Отвърна той хладно и захвърли флакона. Фантомните му криле се разпериха широко и го направиха да изглежда огромен. Какво по дяволите е той? Промълви кай. Друид. Наистина лош друид. Стиснах сребърния нож в ръката си, оставих кай да се крие в сенките и се промъкнах към Варвара, като се опитвах да не попадам в периферното изрение. Макар да не виждах лицето или очите на Зак, знаех кога ме е забелязал. Усетих електрическия удар на вниманието му. Поддържайки движенията си малки, вдигнах малкия метален проводник на Кай и го насочих към Варвара. Зак размаха меча си, привличайки вниманието на магиосницата към оръжието и далеч от мен. Другата му ръка се стисна и зелената руна на вътрешната страна на ръката му затрептя, после избухна в пръщяща светлина която образува широки пръстени около предмишницата му. Внимавай, друиде, иде, предупреди Варвара, като затегна хватката си върху гърлото на Надин. Зак се засмя, хриплив звук на презрителна подигравка. Ти си глупачка, магиоснице. Ако мислиш, че живота ти е причината да съм тук, добре. Докато говореше, крилете на Лалака и се разпериха по-широко. После изчезнаха. Татуировките по ръцете му не се промениха. Ще видиш грешката в мисленето си. Той наклони по тъгъл острието си за следващата си атака. Той правеше своя ход, което означаваше, че аз трябва да направя своя и да се надявам варвара да не ме забележи. Изправих се на крака като спринтьор, който чака стартовия пистолет. Хладна, извънземна сила ме заля. Задъхах се, когато зрението ми се замъгли, сякаш бях сложил слънчеви очила. И за един ужасен миг си помислих, че Варвара ме е закълнала. «Тръгвай сега!» прошепна в ушите ми женски глас, преливащ по начин, който никое човешко гърло не би могло да имитира. Или тя шепнеше в главата ми. Лалакай! Фета Орлица ме беше обвила с магията на сенките си, за да скрия движенията ми. Зак я беше изпратил, оставяйки себе си уязвим. Започнах да спринтирам. Зак атакува Варвара отпред. Избутвайки надин на земята, Магиосницата вдигна ръка нагоре, отклонявайки сабята му. Без да пропуска крачка, Зак замахна си умрук, покрит с зелена магия на Фея. Варвара изкръщя заклинание, познато. Ори Перцутил. Атаката му отскочи, като го блъсна назад. Приближих се отзад, стиснала острието в ръката си, като се стремях да го забия в бъбрека й. Варвара се завъртя по-бързо, отколкото бих предположила, че е възможно и украсената из метал, ръка се заби в мен. Ори им пело потисиме. Удър като от полутежко товарен камион се стовари върху гърдите ми и аз се отметнах назад. Крилете на лалака и се разпериха, освобождавайки ме оценките си, а феята се материализира зад мен, противодействайки на инерцията ми с тялото си. Ударих се в земята и се търкулнах болезнено. Задъхвайки се се надигнах, но ножът на кай беше изчезнал. Бях го изпуснала. От другата страна на Варвара Зак отново беше на крака, а от разкъсванията по торса му се стичаше кръв, собствената му отразена атака. «Мислиш, че не съм видяла това, глупаво момиче?» Варвара се охили. «Мислиш, че не съм забелязала, че твоята позната е напуснала?» «Не съм оцеляла толкова дълго, като съм била невнимателна». Тя вдигна ръка към Зак. «Играта свърши, друиде!» «Ще те убия, ще взема новия си чирак!» И може би дори ще претендирам за да. Остата й увисна, но повече думи не излязоха. В краката й надин приклекна с една ръка, опряна на земята. В другата си ръка държеше ножа на Кай, сега забит в бедрото на Варвара. Варвара изкръщя яростно и удари облечения си в метал и умрук в лицето на Надин. Момичето се отдръпна от нея, и магиосницата вдигна ръка. Ослепителна светкавица. Бялата светкавица изкочи от мрака и удари ножа. Изпепеляваща сила се разля по Варвара и тя се сви. Светкавицата бушуваше по тялото й, после угасна и магиосницата се сгромоляса, дрехите й димяха, а крайниците й се гърчеха. С една ръка, притисната към посинелите ми гърди, се запътих към Надин. Зак стигна пръв до нея, приклекна и внимателно я е обърна. Аз коленичих от другата й страна. Тя се усмихна въпреки кръвта, която капеше от раната на бузата й. Друид, прошепна тя. Ти, дойде да ме спасиш? Зак се поколеба. Разбира се, че дойде. Казах и чисто сърдечно. Той дори ме помоли за помощ. На практика ме помоли. Игнорирах изгарящия му блясък. Не, че можех да го видя, но със сигурност го усещах. Тори, Надин се намръщи замаяно. Коя си ти наистина? А, Ами всъщност работя за гилдията, която се опитваше да те спаси от подлите лапи на най-страшния друид на западното крайбрежие. Повдигна храмене. Но искам да кажа, не мога да направя много, ако искаш да бъдеш помощник на зъл друид. Ти работиш за гилдия, изпъшка тя с широко отворени очи. Да, нежно стисна храмото й. Радвам се, че си в безопасност, Надин. Тя погледна срамежливо към Зак. Мога ли, мога ли да се върна с теб? Да, каза той, а хрипливият му глас беше изненадващо мек. С мен ще бъдеш в безопасност. Тя се усмихна. Сладката усмивка на влюбена тинейджърка. Напълно влюбена до уши. Помръкнах и се надявах, че Зак знае как нежно да остави влюбена тинейджърка. Докато й помагаше да се изправи, тя разтревожено разглеждаше кървящите му рани. скривих вежди към маската му. Между другото, приличаш на суперзлодей от комикс. Качулките могат да паднат, израмжа той, а и не исках тя да види лицето ми. При споменаването на магиосницата и тримата се обърнахме към падналата жена. Тя лежеше с лице надолу, крайниците й потрепваха спорадично, а дъхът й шепнеше тежко от дробовете. Хеме, все още е жива. Издръжлива стара мишчица, нали? Зак дръпна надин назад, а другата му ръка се вдигна отбранително. И тогава разбрах, не шепнещо дишане. Истинско шепнене. Заклинание. Варвара вдигна глава, сребристата коса се заплете по лицето й. Ще се видим в ада, друиде. Червена светлина избухна в тухления кръг. Докато се разпръскваше навън, Зак подхвана надин подмишницата под мишницата си, хвана ме за ръка и тръгна в обратната посока. Във въздуха се надигна съскаща сила, докато спринтирахме, но недостатъчно бързо. Измъкнах дама пика от джоба си и се завъртях. Ори реперцутио! Заклинанието на Варвара избухна. Въздухът се развълнува, земята се разтресе. И тогава пламтяща светлина и съкрушителна сила ме блъснаха. Тя изхвърли и тримата във въздуха. Издигнахме се за няколко дълги секунди, след което се сгромолясахме в плетеница от крайници. Измина мъчителна минута, в която не можех да помръдна. Дори не можех да дишам, докато мъчителна магия се пропукваше в тялото ми. Като се съвзех, осъзнах, че лежа наполовина върху Зак, а Надин е от другата му страна. По дяволите всичко ме болеше. Какво ли щеше да ни направи тази магия, ако артефактът ми не беше отразил част от нея? Изправих се, като се прививах при всяко движение. Зак похърка и също седна, след което насочи вниманието си към Надин. Докато той я проверяваше, аз се запътих в посоката, в която за последен път бях видяла Кай. Той седеше в тревата, подпрян на дънера на едно дърво. А лицето му беше призрачно бледо. Варвара тръгна към пристанището, а Арон и Езрая преследваха. Помогнах на Кай да се изправи и прехвърлих ръката му през раменете си. Измъкнахме се от дърветата и излязохме на муравата, тревата беше овъглена, а тухленият кръг Разцепен с зигзагообразни покнатини от заклинанието на Варвара. Ужас, Зак и Надин излязоха от дърветата малко по-късно. Татуировките му с пера се бяха върнали, което означаваше, че Лалака и отново се е присъединила към него, но аз не видях варгите. Надявах се, че са добре. Надин ме дари с усмивка. Беше стиснала ръката на Зак с двете си ръце, по-щастлива, отколкото имаше право да бъде. Кай огледа друида, подозрително, но Зак го игнорира. Стояхме в мълчание и чакахме. Минаха три минути, след което по тротуар, който водеше към брега, се появиха силуети. Двете фигури се насочиха към нас Аарон и Езра. С тях нямаше никой друг. По дяволите, промълви Кай. Избягала е, мрачно обяви Аарон, когато двамата сезра стигнаха до нашето тихо сборище погледът му се премести към Зак и пламъци облизаха меча му. Нощта обаче няма да е напълно пропиляна. Искаш ли да се предадеш или първо трябва да ти набием задника в земята? Сериозно? Изпъшках. Той те спаси. Той все още е мошеник и убиец. Спасяването на животи не го освобождава от отговорност за другите му престъпления. Отдалечавайки се от Кай, се запътих към Зак и се настаних пред него, с лице към Аарон и Езра. Израженията им потъмняха зловещо. Зак ме дръпна в гърба. Махни се от пътя, тори. Погледнах го през рамо. Не и ти, това ли е? Тъмнината зад него се развълнува. После вятърът ме връхлетя. Земята се разтресе, когато нещо огромно я удари и блестяща синя или лава светлина изпълни зрението ми. Погледнах нагоре, нагоре, докато не открих тъмните очи на дракона. С полусвити криле, Еко приклекна задзак. Слабите, подобни на галактики вихри, които се движеха по люспестите му страни, заслепяваха зрението ми в тъмнината. Той беше спиращо дъха сияние, призрак от небесата слязал на земята. И беше огромен. Абсолютно огромен. О, казах слабо. Здравей, Еко. Драконът спусна носа си на няколко метра над главата ми и изпусна дъха си, разрошвайки косата ми съсредоточих се върху Зак, търсейки глупавото му нещо с маска. Стиснала ръката му, Надин изкриви врат, за да разгледа зверското привидение. Пристъпих напред и я хванах за рамото. Сигурна ли си за това, Надин? Моята гилдия също може да ти помогне. Искам да си тръгна. Кимнах и я прегърнах. Тя неохотно пусна Зак, за да отвърне на моята прегръдка. Друидът има телефонния ми номер. Промалвих в ухото й. Кажи ми, когато се настаниш. И ако имаш нужда от нещо, кажи ми. Благодаря, Тори. Тя излъчваше, докато се отдръпваше. Ти си доста готина за гилдиен. Какъв си изобщо? Магиосница? Човек, всъщност. Това е дълга история. Остата й се отвори, но аз вече се бях обърнал към Зак. С бърз поглед към Маарон, Езра и Кай, и тримата загледани в дракона, и сякаш оплашени да помръднат. Хванах яката на ризата на зак и се издигнах на пръсти, за да сложа устата си до ухото му. Ти си върховен пич и не съм ти простила нищо. Полушепнах, полуизревах. Погрижи се добре за Надин. Той се разсмяра веселено. Хвана ме за лакътя, отново ме придърпа към себе си и заговори с тихо мърморене. Видях знака на еко на ръката ти. Не ти препоръчвам да му искаш услуги, но ако все пак го направиш, много внимавай какво искаш. При това предупреждение ме обзе тревога. Погледнах към вътрешната си китка, но сенчестият знак на светлите феи беше невидим на слабата светлина. Зак ме пусна и се отдалечи. Все още не бях разбрала мислите си, когато той придърпа надин до себе си. Огромният крак на Еко се протегна и той обви друида и момичето в кокалестите си пръсти. Крилете му се разгънаха и той скочи в небето. Поривът на вятъра от крилата му ме изхвърли от краката ми приземих се по задник, докато драконът се издигаше във въздуха. Нощното небе се развълнува и драконът се изгуби от погледа. Зак и Надин бяха изчезнали. Той взе момичето. Избухна Аарон, а гласът му ме стресна. Тори, защо му позволи да вземе момичето, станах и се изтупах. Тя искаше да отида с него. Той ме зяпна. Езрав все още се взираше в небето. Кай изглеждаше готов да се пребие но ти искаше да я спасиш, възрази Аарон, а в гласа му се състезаваха недоверие и гняв. Ти беше решена да се увериш, че тя е в безопасност. Погледнах нагоре. Тя е в безопасност. Но, момчета, промърмори е зра. Той върна погледа си към земята и се усмихна неясно. Мисля, че може да съм загубил твърде много кръв. Имах само миг, за да забележа прорезната рана по гърдите и ръката му, резултат от изненадващата атака на Аарон, преди очите му да се присвият и той да се сгромоляса на земята. Прегърбих рамене и се загледах в стиснатите си ръце. Тишината вибрираше в офиса, отразявайки се от рафтовете с книги, които обрамчваха бюрото в центъра. Погледнах към мъжа, който седеше зад него. Дариус. Майсторът на гилдията. Човекът, който отговаряше. Човекът, отговорен за всеки митичен, който наричаше Врана, и Чук, своята гилдия. Моят шеф. Той ме огледа с сериозни сиви очи под изразителни вежди. Солено пиперливата му коса беше прибрана назад, козята му брадичка беше прилежно подстригана, а аурата му на безспорен авторитет беше неоспорима както винаги. Някой ден щях да намеря смелост да го заговоря. Може би, имаш ли още нещо да кажеш, Тори? Това е всичко. Последния път, когато се срещнахме в кабинета ми, ти обясних, че животът ти не е за еднократна употреба и няма да толерирам никой, включително и теб, да го третира по този начин. Да, сър, знаех по-добре, отколкото да очаквам радостни възгласи и възторжени прегръдки от майстора на гилдията, но повечето други бяха развълнувани от завръщането ми. Откакто пристигнах за смяната си, членовете на гилдията ме заобиколиха, като всички бяха облегчени, че съм в безопасност. Много от тях. Бяха помогнали в търсенето, след като се предадох на Зак. И аз все още им благодарях, че хвърлиха всичко за моя сметка. Но Дариус не беше от хората, които пропускат голямата картина, и поведението му ставаше все по-заплашително с всеки въпрос за призрака, на който отказвах да отговоря. Той седна обратно на стола си. По време на последната ни среща също така ти казах, че тъй като не си член на тази гилдия, не мога да те дисциплинирам, както бих направил с някой от моите гилдийци. Не мога да ти налагам запор на бонусите, или да ограничавам привилегиите ти. Въпреки това, измърморих при тази дума. И ясно е, че не си взела при сърце уроците, които исках да научиш. Взех, промълвих аз. Пауза. А така ли? Стиснах пръсти и кимнах. Имах много време да мисля, докато ме нямаше, а когато се върнах. Като видях колко много оплаших Аарон, Езра и Кай, като почувствах същия страх за Надин, когато я заловиха, преглътнах. Осъзнавам, че съм взела невероятно егоистично решение, когато тръгнах с призрака. Но вече не се страхуваш за живота на Надин, след като тя отново е под властта на призрака. Не, казах просто. Дариус поглади козета си брадичка. В продължение на дълга минута седяхме в мълчание докато чаках той отново да ме разпита за Зак, за това защо прословутият призрак ненужно е спасил Аарон и Кай, защо съм му позволила отново да отвлече тинейджерка и защо не съм обяснила нищо. Но той просто ме наблюдаваше. Накрая сви пръсти и опря лакти на бюрото. Тори, независимостта е възхитителна черта, но тя може да се корени в гордост, несигурност и страх толкова лесно, колкото и да проистича от сила, увереност и самостоятелност. Бъди сигурна, че знаеш какво движи твоята. Кимнах безмълвно. Интензивността на погледа му намаля. Има ли нещо друго, което искаш да обсъдим? Седнах на ръцете си, за да не се мятам, и промълвих. Варвара избяга. Наистина е избягала. Труден противник, дори за опитни митици. Ако имах възможност да подходим към нея с повече планиране, щях да избера съвсем различен екип, за залавянето й, отколкото трима магове с горещи глави. Очите ми паднаха на пода. Кай почти умря, а Аарон и Езра вероятно също щяха да бъдат убити, ако... Ако друидът не беше. Вдигнах поглед към него. Това е моя вина. Натиснах ги да спасят Надин веднага, без да изчакат помощ. Внезапното забавление на Дариус ме изненада. И Аарон получи наказанията си за тази безразсъдност по-рано днес. Езра и Кай ще получат своите, след като бъдат освободени от способните ръце на нашите лечители. О, техният избор не е твоя отговорност, Тори. Той повдигна вежди. Въпреки това, не би било зле да упражняваш значителното си влияние върху тях по по-отговорен начин. Моето значително влияние. С загадъчна усмивка той се изправи и взе лист хартия. Полужа се, че това е писмо за прекратяване на договора, аз се загледах в хартията. Не беше чак толкова неприятно, но познатата форма беше почти толкова лоша. Свърши това, каза ми той, преди полицията да почука. Да, сър. Тръгнах към вратата. Когато я отворих, Дариус заговори отново. Между другото, Тори, той се облегна на бюрото си. Работите, наградите и бонусите са само за членовете на гилдията. Напомних на Аарон за това. Помръднах значи няма да имам странични доходи. Излязох навън, затворих вратата и се отправих към долния етаж. Това беше за добро. Не бях подготвена за работа в гилдията, нито магически, нито емоционално. Преди да направя нещо друго вълнуващо, трябваше да си оправя главата. Всеки път, когато се появяваше цялото това, предала си се на известен мошеник и си изчезнала за две седмици, се чувствах малко по-глупава. 10 минути по-късно подписвах името си в долната част на формуляра с размах, когато Аарон падна на стола до мен и опря лакът на плота на бара. Сигурно е пристигнал, докато съм била горе. Какво правиш? Попита той без предисловия. Здравей! Поздравих го, без да мога да сдържа мърморенето си. Просто довършвам този глупав формуляр отново. Клара го е губила вече 6 пъти, но мисля, че Дариус подозира, че съм ги крила или нещо подобно. О, тази форма. Той подпря брадичката на ръката си. Заявлението, с което се иска одобрение за работа на човек в гилдията. Онова, заради което ще те уволнят в момента, в който премине през бюрото на агента на полицията. Да, това до голяма степен го обобщаваше. Загледах се в листа, почувствах се зле, но от край време знаех, че работата ми тук е временна. Дариус беше нарекал одобрението на МПД, което никога няма да се случи. Мост, който ще преминем, когато стигнем до него, но не разчитах, че ще извади бюрократично чудо от задника си. Време беше да сменят темата, преди да съм изпаднала в депресия. Как са Кай и Езра? Кай все още е под наблюдение. Казаха нещо за увреждане на белите дробове или риск от пневмония или не знам. Нищо особено. Нашите лечители са невероятни. Те могат да поправят всичко. Притеснена въпреки уверенията му. Кай вече три дни беше при лечителите, попитах. А какво става с Езра? Изпратиха го у дома тази сутрин. Има заповед да почива през седмицата. По лицето на Аарон се появи чувство за вина. Дори не мога да му се скарам за това, че се е порязал, тъй като аз бях този, който го направи. Това не е твоя вина, Аарон. Онова заклинание, с което те удари Варвара, беше сериозно гадно. Знаех, че е по-добре да не се приближавам толкова близо до нея. Той се намръщи. Правило номер едно, когато се бориш с алхимици. Не се доближавай до тях, за да те натоварят с нещо. Да, но ние мислехме, че тя е просто магиосница, а не алхимичка. Сурхемист, Аарон изхърка. Това е добро правило и за магиосниците. Е, всичко се получи, така че не се опреквай. Да, въздъхна той. Замислено извърна очи към тавана тя е изчезнала от картата за винаги, но си мислех да се опитам отново да взема наградата на призрака. Дръпнах се на стола си. Какво? Той ми се усмихна накриво. С цялата тази допълнителна мотивация, докато те издирвахме, постигнахме известен напредък в издирването на местонахождението му. И сега, след като го видях със собствените си очи, мисля, че мога да хвана гадняра, а след като го задържим, ще мога да разбера защо се страхуваш да изнесеш каквато и да е информация за него. Не, размахах и двете си ръце в движение без цел. Не, определено не. Лоша идея. Дори не стигай до там. Но, той ти спаси задника. Опитах се да не звуча паникьосано, но в гласа ми се прокрадна пронизителна нотка. Най-малкото, което можеш да направиш, е да го оставиш на мира. Хайде, Аарон. Той ме изгледа, после вдигна рамене. Добре, добре. Ще го оставя на мира. За сега. Очите ми се присвиха подозрително, но не натиснах. Бутнах стола си назад, скочих на крака и грабнах формуляра си. Смяната ми започна преди 10 минути. Трябва да отида на работа. Но не съм имал възможност да те попитам дали си свободна в неделя вечер. Хвърлих забавен поглед през рамо. Свободна ли съм за какво? За вечеря, каза той весело и тръгна след мен. Както казах и преди, обещавам да си изключа телефона. Този път няма да има отмени или прекъсвания в последната минута. Хеме, размишлявах докато вървях зад бара. Не ме следвай, Аарон. Не ти е позволено да се вреш тук. Пренебрегвайки това, той ме последва право през вратите на салона и в кухнята. За щастие тя беше празна, но все пак. Спрях и сгънах ръце а бланката стърчеше изпод лакътя ми. Имам планове. Обещах да прекарам деня с Джастин. Той все още се дуе за това, как го игнорирах две седмици, и тъй като не мога да му кажа, че съм отвлечена, трябва да се измъчвам и да играя милата сестра за един ден. Тогава в понеделник вечер, предложи той, и на мен ми липсваше, знаеш, и бях много по-притеснен от брат ти. Колебаех се, не знам защо след като нямах никакви планове, освен да прекарам неделята с Джастин. Добре вечеря в понеделник. Но искам утре да се отбия и да поздравя Езра. Не съм го виждала от... Споменът за неговия колапс премина през съзнанието ми, кръвта, обляла ризата му, дълбокият разрез в плътта му, скрит от тъмнината и хаоса. Как бе успял да стои в това състояние, камо ли да тича наоколо и да се бие, все още невярващо клатех глава. За щастие, две минути след като беше загубил съзнание, резервният екип на Врана и Чук беше пристигнал и започна да оказва спешна първа помощ. Доста се радвах, че бяха пристигнали с закъснение. Четири минути по-рано и може би щяха да забележат дракона с чудовищни размери, който летеше в нощното небе, носейки прочут, друид и изчезнал тинейджер митик. Усмивката на Арон беше незабавна. Разбира се, Кай също може да се върне до тогава. Можем да поръчаме пица с ананас и да я изедем пред него. Намръщих се с подигравателно осъждане. Това е жестоко да се прави, докато той все още се възстановява. Вместо това трябва да поръчаме китайска храна с пиле с ананас. Докато Аарон подсмърчаше от смях, аз махнах с формуляра си. Трябва да занеса това на Клара и да се приготвя той издърпа хартията от ръката ми и я вдигна към носа си, разглеждайки внимателно текста, сякаш описваше всичките ми предпочитания за вечеря. Очарователно, нали? Протегнах ръка и размахах власно пръсти. Върни го, той го протегна и избухна в пламък. Хей! Изкрещях, като изтръгнах ръката си. Усмихвайки се, той пусна огненото кълбо в мивката, където хартията почерня и се сви. Упс! Упс, повторих недоверчиво. Нарочно си го правил. Той пъхна ръце в джобовете си, все така невинен. Не си искала наистина да предадеш този формуляр, нали? Гневът ми отслабна и той се наведе по-близо. Това, което маги полицията не знае. Прошепна той подигравателно. Не може да те уволни. Изведнъж умен се появи подозрението, че Клара не е толкова неорганизирана, колкото ние си мислехме. Тя не беше губила всичките ми формуляри. Някой ги беше унищожил. Може би дори трима души, които работеха съгласувано, за да ме задържат на работа в гилдията колкото се може по-дълго. Докато го зяпах, той се засмя и закрачи през кухнята. Широко отворените ми очи се стрелнаха от него към изгорелите останки от формуляра. Дариус щеше да се разсърди, когато разбереше. Ако разбереше. Дали Аарон прилагаше второто правило на гилдията, или може би? Хей, Аарон, извиках аз. Какво е третото правило? Той спря с ръка на вратата на салона, погледна назад и се усмихна. Сякаш въпросът ми беше изключително приятен, сякаш беше перфектният въпрос, който да задам. Правило номер три. Всяко правило може да бъде нарушено. После си тръгна. А вратата се затвори зад него. Това беше третото правило. Сериозно. Митиците бяха ненормални, всички. Погледнах за последен път, пепелта в мивката и побързах да отида в задната стая, за да си взема престилката. Задушавайки прозявка, отворих задната врата. Пред мен се простираше малък двор, наполовина трева, засенчена от огромен смърч и наполовина напукани плочки за вътрешен двор с дървена пергола. Докато пресичах към задната врата на бунгалото, хладният нощен въздух прошепна по голите ми ръце, миришейки на дъжд. Бръкнах в чантата си, извадих ключовете и отключих вратата. Първата си нощ, след пленничеството, бях прекарала в къщата на Аарон, но от тогава използвах добре новия си лъскав апартамент. Все още беше шокиращо да мисля, че това място е мое. Само мое. Вмъкнах се вътре, спуснах се по стълбите и един висок писък се разнесе за поздрав. Добре, почти изцяло мой, една зелена фея се запъти към мен, а листовидното й тяло трепереше от вълнение. Смутена, пуснах чантата си на пода близо до стълбите. Имах пълното намерение да сложа масичка там, евентуално. Освен чисто новото ми легло, което Аарон ми беше помогнал да сложа преди няколко дни, нямах никакви мебели. Нула. Нищо. Нищо. Мястото буквално отекваше и това щеше да остане така за известно време. Но то беше мое. На кого му трябваха мебели? Ти си се върнала, изпищя феята. Не мога да повярвам. Направих физиономия на спастичната й реакция. Здравей, Туиги. Аз се прибирам всяка вечер, нали знаеш? Името и не беше Туиги. Беше те енерпатни, нещо такова. Около 15 срички, които не можех да запомня, камо ли да произнеса. Така че се бяхме съгласили на Туиги. Изглежда и хареса. Не мога да повярвам повтаряше пронизително тя. Ти познаваш кристалния друид. Лицето ми истина и замръзнах на мястото си. Искаш да кажеш. Кристалният друид, повтори и ги с благоговейно, почти страховито затишие. Всички феи тук знаят за кристалния друид. Онзи, който се разхожда сред тъмните феи на Гърдал Кин. Съпруг на Лалакай, господарката на сенките, великия нощен орел. Съпруга. Надявах се, че тази дума има друго значение за феите, иначе беше твърде странно. Все още бърборейки, той ги се отправи към кухнята, оставяйки ме с отворена уста. Чувствайки се смътно замаяна от притока на опасения и объркване, аз тръгнах след нея и включих осветлението. Той ги стоеше на плота, поклащаше се нагоре-надолу и развълнувано сочеше към обикновената картонена котия, която стоеше до мивката. Картонена котия, която не ми принадлежеше и която не беше там, когато си тръгнах тази сутрин. Няма как да стане. Зак е бил в апартамента ми. Откъде изобщо знаеше къде живея? Приближих се към котията предпазливо. Разсеяно изръмжах на Туиги, разгънах горната част и повдигнах капака достатъчно, за да надникна вътре, а сърцето ми биеше като барабан в ребрата ми. Светлината проблясваше върху нещо бледо. Затаявайки дъх, дръпнах капака до край и го отворих в легло от смачка на опаковачна хартия, се беше сгушило сребърно кълбо, изпъстрено с аквамарин и розово, чиято блестяща повърхност беше украсена с странни неравности и хребети. Това беше спящата фея. Нещо, което бях открила в стаята на Зак и едва не бях съборила на пода. Върху него седеше парче хартия, наполовина изпълнено с бодлив почерк. Това не принадлежи на моите грижи. Сега е твое. Пази го на сигурно място. Пъса. Фея е твоя съквартирантка. Ти си идиот. Погледнах бележката. Това е тя. Той не искаше феното кълбо да е наоколо, така че сега това беше мой проблем. Какво по дяволите? И кого наричаше идиот? Някой от нас не разполагаха със собствено райско ранчо в планината. Трябваше да сключваме глупави сделки с досадни феи, само за да си позволим място за живеене. Измърморих и измъкнах телефона от джоба си, Извадих единственото съобщение, което му бях изпратила преди четири вечери и пуснах нов текст. Три думи. Ти си копеле. Стискайки телефона в двете си ръце и пренебрегвайки въпросите на Туиги за фееричното кълбо, зачаках. Две минути по-късно телефонът ми изпищя и се появи отговор. Без думи. Само снимка. Махайки весело на камерата, Надин седеше на горната решетка на дървена ограда а зад нея се простираше само широко отворено зелено пасище. Усмивката й беше спокойна и щастлива, кръговете под очите й бяха избледнели, а тенът затопляше светлата и кожа. Празният, безнадежден поглед, който преследваше старите й снимки, беше изчезнал без следа. Изучавах снимката, като се вглеждах във всеки детайл. После пъхнах телефона обратно в джоба си и се усмихнах. Варвара все още беше някъде там, но Зак щеше да опази Надин. Добре свършена работа, дори и да не беше минала съвсем по план. Обърнах внимание на котията и свръх естественото и съдържание и ръце. Един проблем беше решен, но друг беше доставен буквално в апартамента ми. Въздъхнах. А сега какво да правя с теб? Спящата фея не отговори, но тогава не очаквах да го направи. Размишлявайки върху непредвидените сложности на живота си, се запътих към шкафа над хладилника и го отворих, за да открия няколко бутилки с алкохол. Апартаментът ми не беше обзаведен и килерът ми беше полупразен, но все още имах на разположение алкохол по избор. Все пак бях барман. Той ги скочи на плота до мен, а зелените й очи, подобни на скъпоценни камъни, бяха любопитно разширени. Какво сега? Добър въпрос и не смятах да се притеснявам за него в скоро време. Избрах една бутилка, и я поставих на плота до моята съквартирант кафея. Кажи ми, Туиги. Изкривих вежди. Опитвала ли си някога уиски преди? Приключенията на Тори продължават в две вещици и едно уиски.